Изгоних брат, аз си бях най-големия трън в очите. Тега направо, като чуеха Даниил и направо, Даниил, много е неспокойно. Това беше най-големия двоен играч в цялата игра. Наистина го харесах, но и после само ярма по моя адрес. Аз викам, ти ела тука, ти влез. Ти ела тука, ти влез вътре и ще се събирам на шатрата. Идваха един по един, осрани до ушите, да ни казват, а, брат, аз, ние какво правим? Ставри в мола, ние какво ще правим, какво ще правим? Какво се случва? Или пък на всяка манджа ми родия, нещо се случва и тя, аз може ли да кажа нещо? Аз може ли да кажа нещо? Що Фергена не беше така? Всички са такива мишки, че направо наистина някои хора изобщо вътре не мога да ги понасям. Пълни мишки. Косваш за гости, всички тя си мога да разбера. Пореден епизод, откриваме пореден каст. Днеска на гости ни е, както го писаха, най-цветният участник. Дани, здравей, братленце. Здравейте, радвам се да ви видя много наистина. И мен е готино, тук си на гости най-кара в това студио, мога да си говорим без рестрикции, без да. Реално с камери, ама сме си наши хора. Да, бе, можем да си кажем всичко. Пак аз нека да някой да кажа. Аз съм сигурен, че ти има какво да кажеш най-много от всички участници. Ти знаеш за всеки един, бил си със всеки един, бил си навсякъде, всичко около теб. Ами не, доста неща се случиха реално погледнато около мене в този сезон и имам мнение по буквално всеки един въпрос. Имам. Ти си замесен в буквално всяка една случка. По принцип, кое не си замесен? В кое не си замесен? Кое не съм замесен? В финала. Ужас. В финала не съм замесен, за мое съжаление. Би ли избрал финала, ма нещата да ги направи по шивата да не са се случили? Контента и всичко, и преживявания, и спомени. Не. Ама е така да си финалист? Не. Не, със сигурност, защото брат, те хората могат да си ма хейтват такова, ама аз имах супер готино изживяване и емоции вътре в целия сезон, който и всичките дни, които бях вътре. Много добре си изкарах, завързах страхотни приятелства. Мога да кажа, че най-доброто приятелство, което завързах, е с теб и ти го знаеш много добре. Съгласен съм с това. Така, наистина е така. Искаш да ти кажа един интересен факт. Миналата година първоначално журката не ти се изкефи. И после, той така започва по принцип хубавите приятелства. Когато снимахме подкаст. Верно, ами, ние се познахме отпреди това, бе. Не сме се познали отпреди това. Защо не съм се изкефил? Не си ми се изкефил, те? Не, по-скоро той ми говориш някакви неща, аз не очаквах, че това си ти и после сега мога и каза едно същите. Ма не изкефи, той е така една тропа. Нямам спомен между другото, що е било. Нищо, явно си бил халка. Ама не, аз точно това исках да кажа, че е така почват добрите приятелства. Ако някой в началото нещо ти е направил някакво лошо впечатление, после изведнъж рязко си ставате най-добри приятели. Аз нямам спомен, бе. Но това е показно за целия хейт, който се взе върху теб, как хората не са запознати, но в момент, в който те опознаят, те погледаш по друг начин. Абсолютно е както така, и да. Сега, после, виж, в момента наистина хората се докоснаха до тебе по-накрая на формата. Повече масово. Да, да, да. Може би по-накрая някои хора вече почнаха да осъзнаят, този целият хейт намаля. Макар че са доста щастливите, които съм напуснал формата. Чел ли си някой от коментари? Понеже ни очаква много дълъг и супер интересен подкаст, направо ви препоръчвам, спирате на пауза, отваряте Glovo Takeaway и поръчвате, знаете какво, Pizza Pro. Високо протеинова пица с изключително малко калории. Това не е поредната реклама, това е наистина пица, доказано, която е с близо 600 калории, сравнение с пицата, която е около 1200, стандартната, не отстъпва по лично на вкус, на качество, така че Glovo Takeaway. А какво препоръчваме? Препоръчваме тартар, разбира се, и е по-вкусна. То, всеки път я препоръчваме, то може би моята любима. Ти имаш ли друга любима? И на мен тя ми е любима, и Cheese Pro също ми е от любимите. Да. Като цяло всичките са топ. Оставяме линк в описанието. Много рядко, наистина много рядко, аз още в началото се отказах да чета коментари под YouTube видеята, защото наистина се излива супер много върху мене, за което го смятам, че е несправедливо. Поради проста причина, че хората сме като овце и това ще се остане така, може би, завинаги. Защото Валерия казва някаква дума дволичен или лицемер, без тя дори самата да знае значението на думата, и оттам нататък всички казват дволичен или лицемер. И това е нещо, което толкова много се говорише, при положение, че аз знам като човек, че никога не съм бил такъв и нито едно нещо в къщата не е показало това, че съм бил дволичен или лицемер. На тази тема беше и дебата, там също имаше доста симпатии, изключвам хората, които ни тропаха и ни обиждаха. Много хора видяха, че наистина нямаше нищо лицемерно. Да. Ето аз съм човек, който е бил до теб през цялото време и заявявам, че си бяхме от началото до края и след това заедно. Абсолютно, абсолютно. А от Валерия ли идва това от твое обвинение за лицемер? Аз мислех, че още от Ставрев, когато имахте някакъв много сериозен биф, за който ще искаме да разкажеш. То беше също в къщата първоначално. То в къщата там нещо човека реши, че трябва да
нещо на синхрон, защото той само на синхрони говори някакви неща. Къде сме си в къщата, Адуцакев, пълна жена, като цяло, съм мега жена. Това Ставрев, няма по-голяма жена от него, няма да го говоря. Знаете, че е така. Смисъл, момчето си е женствен и това е положението. Мъж от него много рядко може да излезе. Не го казвам на синхрон, казвам на подкаст. Ставрев да се думкаш отзад лик. Да, чекам ние колко ще дълбаваме. Как ще бъдем сега водещи и пристрастни ли сме, неутрални? Не, няма да, аз не съм пристрастен, просто се сещам за Ставрев и за всичките му думи и всичко изказано по моя адрес, което е необосновано. Защото както и на дебата се случи, да не може да обоснове нито една дума, ама аз ти го казах, братле, ама аз го казах. И накрая нищо не си казал и можеш да ходиш да се думкаш краставици, както ти как бъде. Да, ли, реално на дебата си опровергахте абсолютно всичко, те не можаха да дадат някакви смислени доводи. Нито, така, един, че... нито Янков, нито Ставрев успява да даде довод първо какво означава думата лицемер. То беше ясно, те, че Янков е там да... Естествено, да. Седи просто за... Именно, да. Аз го разбирам, Ставрев на някакво път, това момчето почна да заеква, почна да трепери, устните му посиняха, не знам кому стана. Това е след момента, който ми каза, нали ми каза, че като ме видиш такова, пак аз братя цака и Павката при това лични разговори. Да, не дей, брат. Моля се сега като дойдеш. Не дей да правиш циркове, не дей да наскачваш Ставрев. Бях помолен изрично да не правя каквото и да е било към това момче. А пък той Емилия, той не се заслужава. Той по-хубаво, то съдбата го е наказал достатъчно. Аз бих искал да чуя и Ставрев, кой ще дойде да каже тук. Само че им чуш, че са след Дани Ставрев ще се обиди и мисля, че няма да ни гостува, което е странно, защото. Така си мисля, да е принципно не би трябвало. Защо да ни гостува? Да, що да, защо да, защото се има Дани го тропа и е тук, не знам, така се го мисля. Ма принцип... той, той може да дойде и той да ма тропа. Да, бе, окей, той може само, пред камера, той може само пред камера да го прави това. Аз съм окей с него, бих си говорил, не просто казвам, че така, като те слушам, само чакам как ще е за екран. Както иска да е за екран. Ма той е в негов интерес да дойде. Аз съм сигурен, че ако дойде, е така, по същия начин ще говори за Дани, както Дани за него. Е, зависи, не знам. Те всеки си има. А я кажи, откъде тръгна цялата тази случка вие да се скарате там от този чат, дето го имаше в TikTok битката ли, какво беше? Трябва ли да давам трибуна на някой толкова незначителен човек за мене? Ставрев за мен е пълна мишка, това е жена, няма кой да го обсъждам, даже това е най-голямата халка, която беше в къщата и просто няма кой да го обсъждам. Бифа тръгна от TikTok-а, нещо тръгна да се ежи или нещо такова и аз му казах, ма някак къде тъвия там ще бия. И той ми каза, али, искаш ли едно в едно, едно в едно, поканил го в залата, на тренировка го поканих, не съм го поканил да се бием или така нататък, напълно на тренировка с треньор, такова да се потренираме боксче, не дойде. Не знам, що даже не ми отговори, но най-вероятно опръскал калника и го разбирам. Но то като цяло не сме и в една категория. Добре, да не разбираме, да няма да говорим за него, съгласен. Аз да, знам, по-добре. Аз ти знам гледната точка, няма, така че... Няма изобщо кой да го обсъждам. Знам, ако беше да. Мъж. Още вкъща щяхме да се разберем като мъже, да се стиснем ръцете и така нататък. Това е. Брат той в Сървайвъра бил, татко даже ми разправя, че бил също лике и говорил на Благо Джизъса по абсолютно същия начин. Моля да седиш, да си пълен мухло и да си нищожество и да нямаш нищо в живота си постигнато само от себе си, говоря за Ставрев. Да тръгнеш да говориш на Благо, дето е бил футболист толкова време, направи нещо, бива при реалитета, хората го познават, има си парички човека, семейство, деца и така нататък. И да тръгнеш, че да му говориш соли пулю там, да тръгнеш да му говориш. Ми има малко уважение към по-големи. Аз примерно не бих си позволил да говоря на някой, който аз да съм някакъв пишлигар там брат на 20 години да тръгна да лафя на някой по-голям и по-успял от мене, че не е прав. Я дръж се на положение. Няма какво стане. Добре, видимо си крайно разочарован от него. Има ли някой друг с който да не си в окей отношения или всъщност по-добре с кого си по-близък, по-добре освен с... Жорката. И после по време на етапа ще разгърнем това нещо и ще почнем по структура. Един по един може да ги изкараме, нямам никакъв нека проблем. Нека последните. Защото един по един мога да почна от сега, от Венета. Венета също за мен е най-здуханата лелка, която съм виждал някога в живота си. Няма по-здухана лелка. И да им правиш по-спокойно, и да не им правиш по-спокойно. Това е най-здуханата лелка ever някога, която съм виждал наистина. Добре. Просто няма реална преценка за себе си. Тя тренирала, като я видиш пей в хола, тренирала краката и на Хикс. Бяе, брат, ко тренираш, не мога да разбира. Ко тренираш, Ганкин, там тренираш да пееш, какво правиш? От кога си
след епизода ли си обиден от нея? След... Смисъл, аз знам вътре какво се е случило от цялостната ви идея, но засили се това след епизода ли как? Брат, не, то целият сезон тя явно се опитва явно да я обърна внимание, лидера знам какво да направя за нея. Опитва се на лайфове в TikTok, плюи, говори някакви работи, дето изобщо нямат нищо общо. В Instagram на сторите, там шъшка си да ходи на логопед, брат, за какъв инфлуенсър, брат. Да ходи на логопед, да се разбира какво ще се казва там. Защото тя като каже две изречения и се разбират три думи. Аз не съм разбрал абсолютно нищо откъде е станало нещо, че да не се харесвате. С кой? С Венета? Аз да. Нищо не съм направил на нея. Ама, що тогава ти е такова мнението за нея? Моето мнение е такова за нея, защото тя почна да ме нарежда. Кога? Чакай, аз брат, в TikTok на лайфови хората постоянно ми пращат, тя те нарежда. А, на лайф TikTok? В Instagram, да, в Instagram сторията Венета тръгнала да ме нарежда и аз просто не дадах публичност. В смисъл, влязах един единствен път е за всяко хас на лайф в TikTok-а, качих се на прозорец и попитах да го обоснове това, което казва. Тя отново не успя да го обоснове и аз слязох. Защото просто за мен тя е бавно развиваща. Тя ще остане вечно така. А в къщата има ли сте някакви дразги? Защото на мен не, даже никога. Ми изглежда, че аз супер много се разбирате. И сега даже ти като се тръгна, тя дойде и ти каза някакви много хубави думи. Ами да, в къщата никога не сме имали нещо, което да не се разбираме. Ама даже и сега последния епизод, дето го гледах там. Аре, ние тук говорим за последния епизод, като бяхме на масата, като излучиха Бенедикшена, начина по който напада Веси при положение, че са били в тъмницата и така нататък. Начина по който говори се едно, че къщата е нейна, брат. В смисъл, въобще не ме бе. Венета за мен е, мога да я подмина както си искам на улицата. Аз бях там по принцип на това с маста и скандала, да, те тогава всички нападнаха весела на база, да, твоето твърдение. Абсолютно. И реално, ти беше пряко зависим от това. Те половината неща бяха нападки към тебе. Аз не мога да разбера първо защо нападнаха весела. При положение, че моето мнение е, че в къщата весела беше най-стойностното момиче. И аз продължавам да го твърдя. Нито Валерия, нито Виктория, Венета даже няма да я коментирам, защото пари да ми дават няма да е най-ба. Косваш за гоите всички, аз не мога да разбира. Брат, тук ги уби всичките това е положението, брат. В смисъл, това е самата истина и това е положението. Сега Венета, тя брат, за някакъв на надкаста, недел, че бил казал нещо, ма брат, съвсем някакво завуалирано, съвсем лекичко нещо казал към Венета. Тя видя къщата, тагнала там, качила са, ама това твърдение, ма онова твърдение. Ти представяш, той целия хейдия се излия върху мен, се излия върху нея. Тя ще самоуби. 100%. Психика нулева. Тя ще се самоуби. Не, към нея не, че има хейт, към нея просто някои ни симпатизират, други симпатизират. Кога да и симпатизираш, брат? Тя е антипатична по принцип. Има и такива, които те харесват, виж сега това е твое мнение. Да, така е. Най-вероятно и те са антипатични, не знам. Не трябва изобщо никой да се влияе от хейта или пък най-малко от тия подкасти, където ние ги правим, защото ние просто правим анализи на база на това, което е излъчено. А някой, ако се обиди на тия неща, това... Е, веж, да, влиза, за 100% аз казвам, някой ще се обидат на естествено, Дани. Естествено. Е, сега, примерно, на Дани на това, да. Ама, примерно Ставрев някак да не се обиди, защото той е халка. Венета някак да не се обиди, защото знае, че истината е така. Тя знае, че е с духа на лелка. И се опитва да издрапа, пък няма как да стане, защото първо няма визията, второ няма говора, трето няма как да и се получи. Дай да дадем един подарък на Дани за... Дай да ти дадем един подарък. Дайте ми. Тук е от нашите приятели от Борминар. Турбичката сме ти сложили малко символично вътре, но ще ти я напълним още. Протеиновите вафлички. Ави! Не. Добре. Бисквитка, дай. Дай още. Значи, виса. Чизкейк. Стробери чизкейк. Дръжна малко. Взима ел карнитина. Слагаме без добавена захар бисквити. Какво слагаме? Слагаме от тия бисквитки. Слагаме. Давам двоен шоколад бисквит. 30 грама протеин. Те са лоши. После вече да не добре, си ги вземеш. Вече е добре. Няма си ги вземе за тебе. После не си ги вземеш. О! И такова с бисквитка ли е? Има. После ще се оправим още ако искаш. Ти първоначално реагира много шоково. Защото видя, че има само една бисквитка вътре. Костюм Филип, подготви ли? Такова имам вътре едно парче. Пълен тук шкаф, брат. Ще има още, после ще напълним другите бисквитки, да има за спортните режими. Какво става? Ти що не тече? Така. Кое искаш да продължим, чекалче? Ми аз се чуя дали... Айде отзад напред. Отзад напред. Хронологично? Да, най-интересното. Битката, отпадането. Тук става въпрос вече за Виктория, за пъзела, всичките тежки битки. Кое ти е на сърце първо, което сеща, като ти го кажем? Що Виктория, бе? За тя Веси му реди пъзела на Дани. Е, даре, ма...
Първо ми е на сърце едно нещо, което много уважавам, което ти направи. И това е да играеш. Това много хора, примерно с които съм гледал епизод или ми пишат относно това, е защо Жорката не прецака Виктория. Аз съм цял живот спортист и това, което направих също тогава ти го казах, че супер много го уважавам, че така или иначе играе и не си е преебал. Тук много пегелищ трябва славяте, съм сигурен. Нищо, няма ги славя. Добре. И си игра играта. Аз заслужено си отпаднах. Сега да, имаше много фактори, но няма какво да виня и други хора, в случая Веси, да я виня по някакъв начин, защото да, беше по-бавна. Да, хората вече редяха пазил, ние отивахме за трето купче. То и аз да, съгласен съм. Да. Но факт е, че аз не успях да наредя кулата и да я обясня правилно как да го направя, всички други успяха. И заслужено си отпаднах. Радвам се, че отпаднах на битка, а не е просто някаква номинация, защото хората вътре... Е, бяха склонни да ни изгонят на номинации. Естествено. Да, то така и се случи, да те ни изгонят. Брат, аз им бях най-големия трън в очите. Тег направо, като чуеха Даниил и направо, много е неспокойно, много е такова. Оф, Даниил, като е тук голямо напрежение, ми ще се напрегнат. Как не аз се напрегнат? За битката, аз вътре, не знам, в смисъл, помислих си, ама вие бяхте много бавни, аз страшно истина да се правя не на ударен, ми на следващото, аз просто трябваше да заеба пъзел, аз трябваше да кажа, Вики, айде ти си следващата чао, и трябваше да чакам поне... Не знам, да не кажа над 10 минути. Ти всъщност замисли ли се за поне в един момент за това? Още от самото начало си го мислех. Гледах поне да е равностойно. Смисъл, гледах хем тях да могат да се спасат, хем и другите да отпаднат. Ма трудно, те бяха много назад. Смисъл, да, да ние бяхме много назад. Нямаше кой да стане там, така или иначе. Не се получи. Не беше моята кула това. Не го наредих. Нямам оправдание. Просто не съм успял. Да, сега може би, казвам, ако бях аз с ръцете си да тръгна да го редя и да пробвам някакви различни комбинации, без да говоря на Веси и така нататък, да имам мискомуникация, може би щях да го наредя по-бързо и от тримата. Поне така аз също бих се чувствал така на мое място и на твое. Малко си беше тегъл да гледам, хем ти не можеш нищо, хем Веси не знае какво прави. Тегъл беше, не как съм на място на ваше ситуация. Ами тегъл беше, защото Вики си ма прецака. Тя очевадно си ма прецака, използва възможността и си ма прецака. Доволна ли според мен? О, да. Много е доволна, защото всичките усещания, тя цял живот, цяло предаване цял живот, най-вероятно и цял живот, така, защото тя щом говори за усещания постоянно, значи тя в живота си усеща така нещата. Сега виждам, че е щастлива, радвам се за нея, макар цяло и за нея нема и бе. В смисъл да се оправя там и коцка да прави. Нямате контакт с нея? Ами не, не бих имал поради изказвания, дето са били и на синхрон, начина по който говорят и с коцето на техния подкаст. Нито един подкаст техен не съм гледал. Хора ми казват, пращат ми видеа и така нататък, що така та плюят. Това си абсолютно тяхна работа. Не ме интересува Вики... Да се оправя. Ама за какво те плюят? Какво казват в видеята горе-долу? Не знам, че пак подкрепят реално това с лицемерието, това с играта, това, което стана с Вики. По принцип Вики се чувства потърпеша. Това е в основата. И вече те как го представят, засилва нещата по всякакви нови начини. Вики да се чувства потърпеша. От това, което си казахме в буса без камери... Да се чувства потърпевши, ако иска. Добре, ти няма да разкриеш нещо по тази тема, аз няма да загатвам. А Вики с какво те, или по тази тема ще говориш ли или не? За кое? Дето Жорката каза, ти няма да говориш по тази тема, аз не знам какво. Аз нямам проблем да говоря за темата Вики. Вики ми хареса. В началото почнах да си имам някакви отношения с нея. Беше ми добре, след това отидах в тъмницата. Аз на петия ден нещо такова отидах в тъмницата. След като се върнах, супер много се радвах, че съм се върнал с Вики, отново там нещата си продължиха както трябва да си продължат и нито един момент тя беше единственият човек в къщата, който знаеше цялата истина, реално. Всички други бяха метнати по тъча, защото на никой нямах доверие, единственият човек, на който имах доверие, беше тя и на всичкото отгоре, докато гледах преданието, видях как и тя се опитала и от човек казал всичко на другата коалиция. И аз бях супер потресен, брат, че това момиче отиде има предаден, разбираш? И затова просто
аз не харесвам, аз съм мъжко момче от малък и не харесвам такива предателства и някакви лицемерни неща. Лицемери мога да ги нарека 90% от къщата, но не и аз. И това мога да го кажа към всеки един, мога да обоснова защо. Сега ако ми изкараш всеки един, мога да кажа лицемери или не и да кажа защо е. И всяко едно нещо ще бъде обосновано. Не като тях да я питаш да не остави, що е лицемерно, ми, защото е лицемерно. Кое е лицемерно ми да говориш с хората? Факайте се отзад. Еми те. Тоест, ти с Виктория в началото си имал някакви по-сериозни намерения към нея, обаче тя те е разочаровала и ти вече си... Естествено, естествено. Аз просто съм, може би съм и по-краен. Аз и в живота съм така. Разбира се, вие двамата знаете в един формат, когато влезеш в едно реалити, че там емоциите са на съвсем друго ниво. Емоциите са на съвсем друго ниво и разсъждаваш по различен начин. Мислиш само за играта. Ако щеш, дори сънуваш играта. Някакви неща отвътре от къщата. Аз принадок съм бил в къщата, не съм сънувал неща отвън. Сънувах неща вътре в къщата. Добре, а как си го обясняваш това нещо? Защо Вики е така изведнъж се разочарова от тебе, без да ти даде някаква конкретика? Защо? Защото ти заради... хиляда пъти я пита, нали, да даде някакъв отговор, да? И тя не казва нищо. Веднага ти казвам за кого? Заради другата халка, котото. Той... Какво заради котото? Той е настроиваш през цялото време срещу мен. И сега като гледам предаването, той си е играл през цялото време двойна игра. Аз лично супер много му вярвах, защото нито веднъж не гласува срещу нас или сега като гледам и се замислям, той никога не е гласувал и с нас, в смисъл след първите номинации там, дето минаха. Аз не се... в началото ни следваше интересите, поне в началото, да, ама дама, докато играеш с нас, е играл и с другите. Да, ама това си е по неговата постоян... паница, това си специална игра. Еми да, хубаво, добре. Аз не са кефя на двойната игра, той беше двоен играч. Да. На 100%, на 100%, на 200%. Да, то се е видя, това беше най-големият двоен играч в цялата игра. Нямаш по-голям. Ма не се забелязва много-много. Защото той изглежда, че играе с вас, в същото време има такива заснети разговори как си лафи с вас, че е с вас, но няма разговори с другите, че е с тях. Те, що не е верно? С кого? Напротив, има си разговори, още даже... там в началото дето са събрали в хола, седи и си говори с тях за някакви неща, кое не го е скефил, говори срещу нас. И то това също е да си лицемерен. Когато застанеш пред едни хора и говориш за другите някакви тъпи неща, са да кажеш някакви малумни неща за тях, или да ги обиждаш по някакъв начин, да говориш срещу тях и да отидеш после пред другите и на тях да говориш неща за тия хора, дето току-що си го разговарял с тях. Това вече е лицемерно и това е дволичие. Дволичие на две места. Той дали, имаш две лица. Даже не изтропа, той е Жорката или какво? Имаш ли такъв абсолютно случай? Да, абсолютно Жорката, абсолютно Коцото изтропа Жорката на Венета. Той отиди и каза, не беше да, не беше Жорката. И следващия път, Жорката беше на Пангара. Добре, бе, ма Вики, пак ми е съмнително, само единствено Котето да е слушала и заради това да е, все едно да е изманипулирана от него и да се вслушава в това, какво е казал реалистично, той. Реалистично. Нещо друго трябва да има. Да я знам. Усещане. То усещанията при нея са нон-стоп. В смисъл, то се вижда, тя каза думата усеща, трябва да дадат рекорд на Гинес. За най-много казана, за най-много пъти казана думата усещане. Беше много дразнещо това, как ти казваш, добре, обоснови се, кажи ми защо, и тя просто ти отговаря, че така го усеща. И ти кажа, добре бе, човек, ама защо? И тя не може да ти каже защо. Да, извиня. Мерси, те това нещо 100% си го говорили в каста и си представям сега, ако беше тук тази тема, щяхме да дъвкаме 3 часа сигурно. Ти едното, тя другото, чекава, пита. Ма няма, аз няма кога, тя няма кога да дъвка, бе, брат. Тя няма какво ще дъвкаш? Какво има да дъвкаш на това, като някой човек ти казва, обоснови се, да те пита защо и вместо да се обосновеш с аргумент, както правят големите и разумни хора, да дадеш аргумент на това, защо го казваш и защо мислиш по този начин, да кажеш така го усещам. Реално и усещанията идват и от друго, че Веси като се върна от тъмницата, ние вече бяхме близки с нея, защото знаеш колко сближава тъмницата, знаеш вътре колко е кофти, а и аз супер много наистина съм съборил, ми съм правил всичко възможно това момиче да не се тръгне от там. Съвеси. Наистина давах всичко от себе си, гледах да играем пържолки, карти, нещо да правим, което мозъка да е ангажиран, да може да не си мисли, защото тя всеки един момент, който мозъка е беше свободен, тя смеше как страни. И аз просто няма как да изкараш толкова време с човек 24/7, 2/2
и да не се сближиш този човек. И ние вярно си бяхме по-близки, говорихме си повече, нали, след като тя се върна. Разбирам Вики в това отношение, за това, че е усетила подобно нещо, но нямах такива намерения. Вече след като стана това и тя ме разочарова, разбира се, в Бенедикшена казах, че единствената жена, която си заслужава в тая къща да имаш отношение или каквото и да е било, е Веси. То нормално вече, е да го кажа. В смисъл, те, когато сте стигна до Бенедикшена, нещата с Вики бяха доста, доста да, по-приключили бяха. Тръгнали от всякъде. Mm-hmm, да. Mm-hmm. Ситуацията. А тя Вики за какво запали толкова много, когато ти си каза, че тя е единствената жена? В смисъл, то е ясно вече, че вие сте приключили с Вики или не е ясно? Това става просто рамките някои дни тази ситуация. Я знам, почувствала се нещо по-малко от нея. Изревнувала е, примерно? Да, ревнувала е силно казано. Я знам, едва ли му е ревнувала. Аз не вярвам да е имало любов, имаше симпатии, нямаше влюбване. Аз не съм изпитал влюбване нито към Вики, нито към Валерия преди това, нито към Веси. Със всичко е било някакви симпатии, което е напълно нормално в една затворена среда. Да, аз също разбирам, Вики, що го тръгна това нещо. Просто запалиха и в момента, в който представи си ти имаш такива съмнения, знаеш ги, вече нещата са се разтръгнали и защо ти го чуваш право, директно в очите, това, което не е искал да чуе, дали не. И стана скандала, само че те го излаха, когато Дани не беше там. Значи, да, те го излъчиха, когато не бях там, щеше да е много хубаво да съм там. Щеше да стане още по-грандиозно, защото знаеш, че аз съм по-грандиозните неща и щеше да стане много интересно на масата. Най-вероятно ще стигнем до Валерия, защото имам какво да кажа там. Нека да нямам, защото както и да е, да. Вики напълно основано реагира така, аз съм се замислил със сигурност като един голям човек, че Вики ще го чуи това нещо. Аз бях предупреден, че това нещо ще се излъчи на вас и знаех каквото казвам, че всеки ще го разбере. И от началото на сезона нито веднъж не ме е бъркал от това какво ще кажа и какво ще разберат хората. Ти винаги сякаш си бил един от най-искрените и сега примерно на това Бенедикшена, то почти всички бяха искрени, но пак ти беше един от най-искрените. Ами да, там защото аз ги виждам, другите брат са някакви такива недоизказано нещо, едно такова наполовинчато, крият се от камерите. Аз нямам какво да крия. И си казвам неща такива, каквито са. Що да крия нещо, което или се е случило, или е така. Що да го крия? То просто всяко нещо има последствия. Пазят се от хейта. Докато, примерно, ти... Още от преди къщата си, имал си периоди, в които... Ма никога не си имал такъв хейт. Също. Никога не съм имал. Имал си хейт. Има... Аз в началото... Не е такъв голям. Абсолютно. В началото бях много... как ти кажа? Не впечатлен, изненадан. Бях доста изненадан, защото аз не съм мислил нито веднъж, че наистина сме чак такова стадо и сме такива овце. Наистина не съм си мислил подобно нещо. Да каже един човек в къщата, той е дволичен, той е лицемер. Всички в къщата да почнат да го говорят и всичките да гледат къщата на инфлуенсери да почнат да го говорят без основание. Знаеш ли, братко, че нямам нито един човек в Инстаграм, който да ми е написал дволичен си, когато беше бума на това цялото нещо. Много хора ми пишеха. Брат, брутално много хора, дволичен си, лицемер си и така нататък. Нямаше нито един човек, който да попитах защо. Аз задавам въпроса, защо мислиш така, били се обосновал. Към нито един не съм подходил кофти. Казвам, защо мислиш така, били се основал. Нито един човек не успя да се обоснове. А ако има някой човек, дето се обосновал, направите скриншот на вас и следващия подказ качете. Добре, това показва, че ти реално не си... Няма защо толкова се застягаш на нещо, което не е така. Съгласен съм, че много хора като те наливате гадно, но поне знаеш, че не е така. И ти ама аз не бих се засегнал, аз не се засягам. Не се засягам от това, че хората ме наричат лицемер, защото аз знам, че не съм. За мен е несправедливо да е така и да го правят при положение, че аз не съм. Аз съм много справедлив човек и може би това много ми е, както ми помага в живота, толкова и ми пречи, може би повече ми пречи, че съм толкова справедлив, но съм за справедливостта и когато е нещо такова и хората говорят небивалици, аз съм дължен да се изкажа по въпроса. Целият хейт мисля, че идва още от началото. Ти там наистина си направи глупост, ама глупост, в смисъл не мисля, че беше чак така глупост за толкова много хейт, а по-скоро глупост да си прецакаш отбора, когато се събрахте да говорите всички и ти говори с всички. Знаеш колко яко беше, брат? Ама също осъзнаш ли? Аз го осъзнавам. Айде, защото знаеш бях колко, знаеш колко яко беше, брат? Побеждаваме на
на битката и те ще останат с човек по-малко. И те са усрани до ушите. Разбираш, защото първо имат елиминационна битка и второ, аз викам тела тук, ти влез. Тела тук, ти влез вътре. Тела тук, ти влез вътре и всички се събирам на шатрата. И брат, направо бяха дроп всичките, ти разбираш? Еми това е крайно. Бяха дроп, крайно, мрайно, брат, това от е това съм дни, аз. От първите дни. Да, първите дни, така съм го играл, влязах вътре, играеш ми се, да, после осъзнавам, че е грешка. Да, после осъзнавам, че е трябва да играя с Кришно. Да, после осъзнавам много неща, как е трябвало да ги изиграя. Но аз съм открит човек и казвам, седнах на масата и казах, дайте кой ще номинираме да ги гоним, защото те са по-малко. То не е проблема, че трябва да играете с Кришно, ами проблема е, че няма да си паснеш с абсолютно всички хора от този отбор. И примерно, ти пак можеш да си напълно открити да си говориш с всички. Въпросът е една идея, малко повече време може би да е минало, за да усетиш, примерно, че няма да играеш с Валерия, да не го казваш да, пред Валерия. Да, бе, разбрах. Това го разбрах после. Аз наистина тогава ги събрах с мисълта, че сме отбор. Събрах ги с мисълта, че ние имаме предимство. И трябва да се възползваме от това предимство. Не съм ги събрал. Това се научи да сте две племена и да имаш право да номинираш някое другото племе. Няма да го изговориш. Разбирам ти мисълта, че винаги, вие като сте повече, винаги ще гоните естествено, другите. Естествено. Да, беше грешка. Аз го осъзнавам. И да, напълно го разбирам. Беше, всички бяхме пренавити. Аз може би така от опит се сдържах да го направя, но Дани много се кепше да е в играта, но не отричам, че в момента, който видях, че е грешка, направо бяхме на седното небе. Те не бяхме просто толкова само за стратегии, говорихме, то вътре се виждаше. Да, беше много я. Ние изпитвахме изключително удоволствие от това цялото нещо. От играта, много неща, от мола не са излъчени, защото нямаш как ги фанат с камерите. Брат, с журката, ти не знаеш какви лица виждахме. Идваха един по един осрани до ушите да ни казват, а брат, аз да играя с вас. Ама ние какво правим? Ставре в мола, ние кой ще правим? Какво се случва? Кажете какво се случва? Спашчо идва, късно ли е за партито да вляза в партито? Не, тогава и после вика, ама не бе, аз разбрах, че има някакво парти. Принцип, брат, ние злоупотребихме с това нещо. Беше готино и се заиграхме. За това с партито, то мисля, че го има излъчено. Аз съм, поне на мен ми изглеждаше, че наистина не го е разбрал. Той Спас е по-малък, изобщо не е разбрал вие какво му говорите. Спас не го разбрал, но искаше да участва. Всеки, може би, би трябвало да го разбере това нещо, елементарно е, ама той може би, защото е по-малък, не го е разбрал. По принцип, се възползвахме твърде много от това наше предимство да ръководим играта. Че толкова заупотребихме и се кефихме, че играем, да, защото ни достатъчно удоволствие, че се обърна в наш минус. Да, абсолютно. Ние бяхме толкова вглъбени, беше толкова наистина яко, брат, да го правим това цялото нещо, защото беше постоянно с Жорката, говорим се за схеми, Веси идва при нас, о, добре, Весито дойде при нас, човек от другия отбор, сега имаме цял отбор и един човек от другия отбор, топ! Разбираш, и почваш да смяташ някакви неща и ти е яко. Аз влязах, за да играя. Не съм си мислил хората отвънка дали ще ма хейтват, кой ще мислят за мене. Сега естествено съобразявал се с някакви неща, защото не съм кът Валерия да ходя да сядам във всеки и после да ни да си кажа, мен не ме интересува хората вън какво ще кажат. Как не те интересува дали ще кажат дали си курва или не? Абе, да не я интересува, не вярвам, защото примерно на една мисия, където се имитирахте и Вики я имитираше. Засегна се. И се засегна. Ако не я интересуваше, нямаше да се засегне. Как не я се засегне, тя вижда истината, брат. И същевременно, значи това е първо. Първо, Валерия е един от най-невъзпитаните хора, които съм виждал някога, ever. Най-невъзпитаният човек. Няма път, който да говори с някой и да не го прекъсне поне три пъти. Няма такъв момент. Не съществува. Значи, без значение дали спори, дали говори нормално, каквото и да прави, или пък на всяка манджа меродия. Нещо се случва и тя, аз може ли да кажа нещо? Що Фергена не беше така? Защото бяхте само жени вътре. И всички бяха по-силни от тебе. Нали? Фергена си мълчеше до края. До края седеше и мълчеше. Сега влезе в къщата и видя някакви хора, дето са малко по-така и почна да говориш. Дойдете силата. Виж как се обръща към нея. Прескава. Наши часа и Валерия няма да дойде в нашия каст, почти съм сигурен. Валерия, ела. Няма са Валерия, защото ти си на тропа, ще обиди и няма да дойде. Между другото, ние за Ергена също бяхме поканили, тя още тогава не дойде, така че сега... Но аз ще няма да дойде, няма брат, да тя някой да кажеш, брат, тук ще и кажете пет приказки, тя не може вързи четири изречения. Тя говори едно и също нещо. Тип, целият разговор на дед бяхме с вързани, аз и Веси, дед си говорим, той нашия беше 10 пъти по-смислен разговор.
ние казахме 20 000 неща, Валерия повтаряше само, ама аз с Даниел говорих вътре, ти не го знаеш, ама аз с Даниел говорих вътре, ти не го знаеш. И той казва, какво си говорил, ама ти не го знаеш, ти ще видиш вътре аз какво говорих. И той казва, добре, кажи какво си говорил, ама не, ти ще видиш вътре аз какво говорих. Това е 30 минути, брат. Ти говориш с стена, ти говориш с бавно развиващ човек. Това момиче е с проблеми. То е с проблеми. После днеска гледам InfoHouse, качили какво мисли за постъпката на Даниел и жеста на Даниел към Валерия. Защото аз като се тръгва, аз казах, аз пак казвам, влизам като спортист и играя игра. Когато си тръгвах, стиснах ръката на Ставрев и казах, добра игра. Стиснах ръката на Янков, казах, добра игра. На Кико, добра игра. На Спащо, добра игра. Буквално на всички. Да, защото ме изгониха, брат, те го успяха. И затова тях е добра игра. За мен това е окей, защото те са успяли да го направят срещу мен. И това е игра. Това е играта. Но на Валерия просто трябва да я забия средните пръсти, защото това заслужава. Тя заслужава това. Тя не заслужава нито едно добро отношение. Нито едно. А по принцип, щеше ли така да реагираш, ако тя не беше те провокирала по-рано, като ти би каза, ще паднеш от високо или нещо такова? Ако Валерия беше... Не. Тя, това как ли те ми, провокира? Естествено, не само това. Не само това. Аз и да не беше го казал, пак ще я да я набия средни пръсти. Защото това, което го казва в предаването, има едно нещо, дето Валерия казва, ами ние като говорихме с Дани преди предаването, аз му казах, че ако за мен нещо не е окей, значи в къщата просто седях и се съгласих с тая жена, че тя го е казала. Казах, да, права си, Валер, просто да млъкни, брат. Той не спира, той е лантерна. Ти не знаеш какво е 24-7 да си вързан за това момиче. 24 часа си вързан за това момиче. Аз се радвам изключително много, че в следващия ден аз имах ангажимент и трябваше да се отвържа с 8 часа сутринта от Валерия и да тръгна за София. Аз бях уникално възхитен от това нещо, че точно на тая дата аз имах ангажимент. Аз не можех да... И въпреки всичко, Валерия съм се грижил за нея дори вътре в къщата. Взех един, беше и се подува ухото, дадох си спрея, който е там за убийците и така нататък. Разбрахме се, че ще го взема, че ще го изиграем там, че ще го дам и така нататък. Да няма съмнение, да не си купува друг, защото не е хора от аптека, как ще го взема. Като и се контузи крака, как си, що си, дай да го вида, какво може да разговаряме и така нататък. Като нещо е кофти, седя и я слушам, защо ти е кофти за Янков, изкажи се и така нататък. До последно съм останал човек към нея и до последно аз държах това нещо в себе си, че ние сме се чукали. Аз до последно съм го криял това нещо, не отпих от чашата, когато трябваше да отпия, защото видях, че тя няма да го направи, няма да си признай. И до последно не бях казал на никой публично в предаването да се разбере, че аз съм спал с Валерия преди това. Защото за мен не е джентълменско, не е за мен тая работа. Да. Тя го каза и после ме изкарва, че аз съм ходил да разправям наляво и дясно, че аз съм ебал. Не моето момиче. Ти ходиш да разправиш наляво надясно, че съм те ебал. И да кажа на Бенедикшън, леле, това, което го каза, беше невероятно, брат, това е невероятно. Не познавам наистина такъв друг човек. Да каже, котото я пита, почувства ли се използвана? И тя, не, Даниел се почувства използван. А, да, това. Ти представяш си, каква курва трябва да кажеш подобно нещо? Че ходиш да използваш мъже да ги ебеш ли? В смисъл, не мога да разбера. А ти почувства ли се използвана? Разбира се, брат. Валерия ми говореше за някакви сериозни връзки, искам сериозна връзка вече, искам семейство, искам това, онова, някакви работи преди да... Това като се запознаем, говорят на първите дни, защото, брат, тя, чувахме се буквално 5-6 пъти на ден, видяха, че направи физиономия, като го казах това на Бенедикшена, направи така... Брат, ако имах някаква хронология на разговорите да изкарам сега с Валерия, брат, да не отварям чата. Не, дей. Защото дано не се изтрива нещата. Не, нужно спокойно. Да не отварям чата просто. За какви неща ми е говорила. Няма да го качим, няма защото, да се меси на физичните отношения. Да, просто е безумие да се разбереш нещо с даден човек и на първата номинация този човек да ти каже да те номинира тебе. От тогава, от този момент нататък, този човек ми падна в чети, зато и още тогава зими този среден пръст. Добре, вие какво сте се разбрали реално преди да влезете? Единственото нещо, което се разбрахме с нея е да не се номинираме. Единственото нещо, нищо друго не сме изговаряли. Добре, говорихме по телефона, аз вървях, спомням си много добре. Тя оказа, че сме били заедно някъде и сме го говорили. Вървях от фантазията, си взех дюнер.
държа Дюнера с дясната си ръка, с лявата си ръка, говоря по телефона с нея. Единственото нещо, което си казахме, искаш ли да, аз си казвам, искаш ли да играем така, да не се номинираме, когато някой друг иска да номинира, да се опитаме да го разобедим. Тя каза, да, добре, окей, правим го. Не е имало, ама на мен, ако не ми харесва нещо, ама на мен това, ако тако, не е имало никакви обяснения. Нито едно обяснение беше дадено. Да, няма проблем. И аз влизам с нагласата, че този човек няма да играе срещу мен. И влизам и първата номинация, която Евър имаше, беше срещу мен. От тази нататък аз знам, че този човек е враг, защото той е предател. Добре, да, вие разбрахте ли се взаимно да си говорите помежду си? Защото тя те опрекна, че ти си правил стратегията, за да преди играта, още преди да играете. Тя искаш ли го това нещо, направи ли го, не го ли направи, защото много те опрекна. То не е стратегия, брат. Добре, то е, да, просто сме се разбрали нещо. Ей, очевидно не го е направила. Очевидно каза... Но преди това искаш ли го? Разбира, тя каза да, правим го. По телефона това нещо, което каза, тя каза да, правим го. Значи вие сте скарали след отношенията ви при влезете вкъщи. Естествено. Вие сте скарали по някаква... Брат, тя 5 дни преди да влезем вкъщи, е вкъщи. 5 дни преди да влезем вкъщи. А, добре, ден и сме, преди. И сме в окей отношения. Добре, нещо... в момента на къщ. Кога се... Защо вие влезнахте скарани? Май не. Разбира се, тя реши да се отдръпне, защото аз... много смешно беше, брат. То беше много смешно. Една вечер си лягаме просто. След това, което сме правили. Тя много обича да го прави. След това, което сме правили, си лягам и почвам да й говоря неща, които са за напред. Неща, примерно, след като излезем. Неща, примерно, какво може да се случи. Неща, как можем да сме заедно. И така нататък. Някакви защото... планове за бъдещето. Разбира се. Защото когато имаш сериозно намерение към някой човек, правиш планове за бъдещето. Не да правиш планове, когарата изчукам за последно. И тя след това се отдръпна, защото явно не е била сериозна към тия отношения и не е имала намерение такова. Така че просто напълно е ясно, че тя просто искала секс, това е. Да, така че Валерия е другия човек от къщата, който може да отиде и да се думка отзад и никога да не разчита на това, да може да ми се обади за нещо. Добре, вие сте скарали сте са преди да влезете или... Не сме се карали, просто всичко приключи. А тогава ли някак по... Да я знам, ви се обостриха? Не, аз слушай, кога стана... Кога беше разковничето, брат. Георги, сигурен съм, че се сеща за момента даже. Седяхме в хола на дивана. И гледам Валерия как е седнала в Янков. И викам, а Жорката примерно знаеше за това. Жорката беше информиран за това, че аз съм бил с Валерия. Аз го знах, мисля, че преди къща, защото примерно се чуех с чакава, бях така, сигурен, да. Точно така. И аз седя, Жорката седи до мене и му казвам, Жорка, брат, това нормално ли е? Аз наистина не мога да повярвам. Защото влизам, брат, и гледам първите дни как тя сяда в трима различни човека. Аз с този човек до преди 5 дни, съм 5 дни преди да влезем, съм имал отношения. И ние преди да влезем в къщата си пишем на телефона, ние сме отвънка и си пишем на телефона някакви неща. Е, ти просто не си я познава, тя явно си е така, виж, че то не е така. Само първите дни, тя си ходи и си сяда там в тях. Да. По принцип. Да, абсолютно. Да, я знам, аз не го разбирам много това приятелство. Разбирам го, даже никога не бих го разбрал, но примерно ако е някой на 15 години момиче, да. Пак, в смисъл, пак не е разбираемо, ама... Но да той си... на 15 е странно, защото... И на 15 правиш... е странно, брат. И после да кажеш, ама мен има бърка за мнението на другите хора. Е, ти си от цвят на цвят, ходиш да сядаш всеки, лягаш при всеки, правиш масаж на... Те го дараха на кадрите, брат. Ти не знам дали се сещаш, просто имаш един момент, в който Валерия каза, аз не мисля, че е така. И нали знаеш как къща правят? И почват да излучват моменти. И брат направо моменти, спаси прави масаж, с Ставрев е милва такова по главата, седнала в Янков, мене ма прегръща. Брат, няма такова нещо, разбираш? Аз не познавам живота си, наистина, на 31 съм, брат. Наистина съм виждал в живота си много курви. Виждал съм в живота си много леки жени, много леки момичета. Това, брат, е дъното. Разбираш, това просто е дъното. Дъното. Да не кажам, сега няма да изпадам в лични неща, какво се е случило и преди това и за какво става, просто от намеса ми други хора. О, батко, аз съм сигурен, Валерия, просто няма да имаме възможност да си говорим с нея тук. Няма да говорим. Тя си прецени, то това си е от Дани, не, ние не я плюем. Ми знам, ама това сме го играли този филм вече. Е, какво направим, това е положение. Валерия, лако, ако имаш да кажеш нещо, ела миличката ми. Добре, вие имахте ли поне някакъв момент, където
евентуално да стоплите отношения, защото така изглеждаше на мисията с близнаците. Да, мисията с близнаците, аз съм бил напълно отговорен към нея, наистина. Във всеки един момент, защото знаеш, че тогава Икрака имаше проблем, тя се беше напила, Сянков не са окей. И винаги съм разговарял с нея. Това беше единственият момент, в който ние можехме да разговаряме защо тя го направи. Аз исках да разбера защо го е направила. И ние отново на масата един час. Ще го кажа, тъй, гледам го това нещо, този епизод с приятелката ми. Гледам го и тя казва, аз не мога просто да я слушам това момиче. Тя казва едно и също нещо. И аз един час водя разговор на масата, в който чувам едно и също нещо. Нищо друго не чувам. Едни и същи неща се въртят постоянно. Тя не може да се обоснове. Тя няма умствения капацитет да обясни каквото и да е било. Валерия, както е една от най-леките момичета, които познавам, тя е една от най-тъпите момичета, които познавам. Наистина е така. Добре, а ти в началото защо искаше да играеш с нея? Не говоря, не визирам примерно това как беше се разбрали предварително. Която познавах от къщата. Да, да, ама примерно в този момент съжаляваш ли много за това, когато отиде при нея, при Янков да говориш да, с тях? Да. То може би това оттам започна всичко, оттам защото започна, да. Ти реално искаше да играеш с тях, абсолютно, а те го приеха, абсолютно, че си дволичен. Абсолютно, е, оттам, да. Мисля, единствената, имах за цел първо да запазя Янко, защото на мен на Жорката той не беше симпатичен. Ние искахме да Янков да играе с нас. Той Янков всеки го харесва, той е симпатичен да, на всички. Да, искахме да играем с Янков и просто аз усетих от този момент, в който разбрах, че ние нямаме достатъчно хора, може би, за да изгоним Кико, защото тогава първоначалните планове беше да бутнем Кико. И веднага отидах и дръпнах Янков и Валерия, за да мога да ги взема към нас. Затова ги питам, вие къде играете? Ние не играем никъде, ние не играем никъде. Бам! Другата коалиция. Защото те не играят коалиционно. Те тогава много тъпо се държаха с тебе. Да, и ти им говориш по-тихо, така да, се едно. Да. Те се едно не разбират играта. Да, Янков такъв си ти. Ама ние имаме микрофони, бе, брато! А Янков, не ти говоря за микрофони, дали хората ще чуят нещо. Ето хората явно, ясно, че ще го чуят. Въпросът е вътре в къщата да не се чуят. По принцип, те резко ги настъпи и беше по-проблемно, че те си, мисля, наистина ти беше много настъпателен и това ги накара те да се отдръпнат, за да си мислят, че е нещо твърде лошо. Очевидно, те влезнаха в коалиция, не в нашата, в тяхна си. Така че е можел да играят в коалиция, просто ги настъпи, те се отдръпнаха. Щяха да си играят в коалиция всички, според мен. Просто това каза се, нали, за самосъхранение. За мен е едно оправдание, че ще играят всички в коалиция. Това е абсолютно. Иначе, оправдание, каза се. Аз не знам защо хората не го разбират това нещо, че да влезеш и да играеш тази игра, си е нещо напълно нормално и коалициите вече не са лошо нещо. Не беше правено. Това е първият сезон. Чакайте, не забравяйте, че в момента не сме втори епизод да коментираме, хората го приеха. Да, разбирам. В момента да. Ама защо? Айде обясни ми, толкова хейт се изля за моите коалиции, да, окей, за грешките в началото, разбирам. Ама защо после Ставре всеки един епизод? Няма епизод, откакто са излучени там след 5-6, в който Ставрев да не прави схеми с Мария. Няма такъв епизод. И няма нито един хейт коментар принос за Ставрев. Що? Защото всичко се издева върху мен. Аз го разбирам, нека да е така. Еми, може би Ставрев много прикрито го играе. И... Еми, именно. Да. Именно. Това е да го играеш халка. Защото мен нема бърка хората, кой ще си помислят. Съм напълно открит и казвам, да, играя в коалиция. И нема и Бечо го правя. Защото е така и така, искам да играя. Той мишкува, ама аз не съм бил при вас. Ама аз не е вярно как... Брат. Нали го изкарах на моето видео в YouTube, ще го оставим линк в описанието, който иска да го гледа, дето Ставрев идва при нас, има го на сив екран, такова как идва при Жоро и при Веси да говори кой ще правим и кой трябва да гоним. Молете се, всички са такива мишки, че направо изобщо не мога да, наистина някои хора изобщо вътре не мога да ги понасям. Пълни мишки. Знаеш ли кой друг е обиден много от ситуацията в къщата? Антонио. Антонио също не е в много добри отношения с почти никой. Разбира се, че няма да е. Разбира се, аз Антонио съм страхотно отношение, защото Антонио, за колкото и кратко да беше, Антонио е пич. Точно, и Антонио точно, е машкар. Много, е точен, да, много, е много точен. Точен. Аз много харесвам, той го знае много добре. Антонио, ловки за тебе, брат. Антонио влезе машкар и беше машкар до последно. Много гадно постъпиха всички спрямо него, когато играха с Азов. Да, разбирам, че те са в коалиция с Азов. Разбирам, че искаха да подкрепят Азов да продължи. Ама нито един. Ицака и Павката питат кой е за Антонио и те. Това не е яко. В смисъл, не е яко вътре да имаш такова отношение към човек, който нищо не ти е направил, само се е забавлял вътре и ви е пял. Съм ми не е яко. Със сигурност.
За кой друг имаш някакво по-положително мнение, освен Антонио? Е, завеси. Завеси е другото положително мнение. И това са единствените хора, с които може би запазих добри отношения, приятелски мога да кажа. Това са Жоро, Веси и Антонио. Сега, който иска да се обижда отвътре, с кой още не знам. Васето също, да, Васето, извинявам се, Васето. Тук е идеално, идеалното време да отворим темата за Васето, де ти отвори, беше обвиняван. Да, защото направо бях тежко обвиняван, че аз съм го пуснал. Трябва, значи, обяснявам го на вас, зрителите, всеки един зрител, който за секунда си е помислил, че съм пуснал Васето нарочно, трябва да се гръмне. Наистина трябва да отиде, слага пистолета в тиквата и се гърми. Директно. Как бих пуснал човек, който ми е отдаден на 100%, прави всичко, което коалицията реши, или аз и Жоро решим, прави абсолютно всичко, напълно лоялен, най-големия машкар, който е бил към мене някога, и аз ще си го пусна да си отиде, при положение, че ако този човек се върне, защото аз съм сигурен, че трябва да го издържа до края, защото Янко беше почти готов да пусне, когато видя вести, че са гърчи там с това. Винета нямаш да е в играта, ама изобщо най-трениращата жена на света, щеш да изкара водата от басейна, ако беше паднала вътре, няма какво стане. Така че изобщо играта щеш да е съвсем различна. Никога не бих пуснал Васето нарочно. Васето се опитах да го задържа, но и аз направих грешка, след като той направи първата грешка, да се отпусне целия назад. Имам снимка, даже ще ви я пратя да я прикачите. Той ми я беше пратил. Той е така, всички са така. Той е така. И аз, за да го фана, исках с двата крака и с цялото тяло, с гърба, да мога да го дръпна, и въпреки всичко просто трябва да остана на един крак, с другия да съм застопорен, да стана така, за да мога да го задържа. Не би го пуснал за нищо на света, Васко. За нищо. Щяхме да ги избием вътре. Играта ще да е съвсем различна. Сега изобщо нямаше да съм на тая игра, тъмници и така нататък. Щяха си играят помежду си всичките. Щяха са погребани направо. Ти в ония момент, където имахте, то как му викате? Съвет ли му викате, или? Как, номинации. Номинации, когато имахте. Беше много забавно, защото само хората, де те познаваме, да, знаехме какво се случва, и съм сигурен, че повечето хора от аудиторията са чудили. Аз първия момент даже се зачудих, що обиждаш момчето, какво се случва. Ти го почна. Катил, ти си леш. Си мръсен изрод, викам. Ти си най-големият катил, който познавам. И да, даже бяха го сложили в промото за следващия епизод, какво стане, си викам. Ба, то Васко, какво е направил на Дани, бе, какво се случва тука? Да, и чак после много зацепих за това, че това са комплименти. Бях супер впечатлен, да, комплименти бяха, езика, комплименти бяха, да, към Васето, защото той тогава спаси Вики да отиде в тъмницата. Колко неволно, колко ги е сметнал, не знам. Но реално това, което влязах, аз преди номинациите, той си беше в Ардес студиото, той там се стои, Ардес стаята, отварям вратата, Васенце, плюс за този, минус за другия, няма проблем. Излизам. Бяхме на едно мнение, не само абсолютно. Той. Абсолютно. Той наистина си имаше мнение, просто се припокриваше с нашото. Абсолютно, той беше много с нас. И това, което мислехме ние, той беше, да, топ. В смисъл, всяко нещо, което беше, беше топ и за него. Васето имам чувство, че и той гледа реалитита и е запознат. Защото сега при нас каза, че гледа Big Brother. И... Малко сега, за първи път. Дали? Не съм сигурен. Той намира около да гледа. Не, колко... че не гледа от 2018 на телевизия. Осъзнато ги вижда нещата. Щом... Знаеш ли двете причини, поради които не съм в Big Brother? Какви са? Аз щях да бъда в Big Brother, по принцип. Аз чух някакъв такъв, да, слух, ама не знам защо. Щях да бъда в Big Brother, имах си условия, имах си всичко. Едната причина беше къща на инфлуенсърите, другата причина беше главният продуцент, защото се скарах с него. Чакай, какво против имат къщата на инфлуенсърите? Имах условия да напусна къщата в момента, в който ми каза, че... Че влизаш в къщата на Big Brother. Да, а това беше ден след като бях на кастинга за Big Brother. Ден след това звъннаха да влизам в Big Brother и аз бях окей. Дори имах разговор с Ицака, с Петю, с Павката, че искам да направя тая крачка и да напусна предаването, за да вляза в Big Brother. И а това кога беше и какви неща може би щяха да се изпуснат, ако беше влезнал? По време на екраното време в къщата, кой ден, да, беше това? След колко време отпадна? Това беше в тъмницата или след тъмницата? Точно, това беше... Беше върнал тъмницата. Връщах се от тъмницата вече. В смисъл, вече се връщах от тъмницата. След това станаха... Доста отдавна. Да, щях да оставя сезона
Без, без контент. Без контент ще да остава сезона. Да, тук наистина имаше такива коментари, всички сме най-много мнение, че е много съдържание. Даде, дори зрителите го видяха, така че не е само надеяно. Да, без, аз съм съгласен, да, смисъл, колкото и да са ма плюли, колкото и да ма хейтват, доста неща в сезона се случиха около името Даниел. И продължавам да бъда коментиран. Не съм вътре, продължавам да бъда коментиран. И ще продължавам да бъда коментиран. Нека да ме коментират. Явно съм им трън в очите. Второ реалити искаш ли да направиш? Друго нещо. Късам ги, брат. Направо няма филм. Няма да има реалити, което да не искам да отида. Да завладееш. Искам да вляза вътре, брат, и ги правя отново дроп. Няма какво стане. Вече имаш реноме и визитка за себе си, за предпродуцентите. Ми, няма проблем. Влизам вътре. Изобщо няма значение. Стоте гривни, игри на волята. Един за друг, ако ще жди, аз знам, брат. Един за друг с Валерия, влизаш ли? Не, никога. Никога. Добре, ако представяш ли си? Какво става с амбициите ти за игрите? Защото ти искаше много в игрите да участваш. Ами... Въпреки, че знам всички колко е трудно. Алек ги погуби. Кога да направя с амбициите за игрите? Тук за игрите, може би желанието ти за игрите да влезнеш е... части от предпоставката за пренавиването в къщата, защото определено аз ще съм бил в игрите, весело, че знае какво се случва в игрите и ти, че си искаш да бъдеш в игрите, предпоставка да направим такъв джънгър, да го направихме вътре. Да бе, ясно, със сигурност, обаче аз пак ще си пусна документите навсякъде, то е ясно, защото ми е яко в реалити, има кефи да ги правят дроп, брат. Но ми е, доставя ми удоволствие да съм коментиран, ако ще да съм хейтван, нека. В смисъл, това не е лошо. Хейта не е най-лошото нещо. Осъзнаваш ли, че май щеше да си добър образ за това сегашния Big Brother? Да, не. Не, много, смисъл, не, много има, дъно е събрал има там. Крайни, да, той много, до много е крайни има. И до година ще но пак те виждам, примерно, аре ти сега имаш си приятелка, няма да ги говоря. Бай, ще ги кажа. Ако си нямаше приятелка, пак те виждам в някакви любовни драми там. Бай, ще ги съсифам, със сигурност. Още от момента, в който разбрах, че ти влизаш в къщата на инфлуенсърите, аз бях сигурен, че ти ще бъдеш забъркан с минимум една-две жени. Въй, защо така го говориш? Говориш ми го. Аз не се познах толкова добре, той ми говориш. Аз викам, може, той викаш, ще видиш, Дани, аз го знам. Викам, окей, брат, смисъл, викам, ще видя. Ако... Ама не, виж, това сега приятелката му ще го гледа и сега ще изляза някакъв еди скъф. Не, всички знаем, че когато си с приятелка си много сериозен не човек. Не, е така. И сега, кофтито е, че тя за много кратък период го чува това нещо от много хора. Точно това, когато е сам може да прави каквото си иска, а като е с момиче е лоялен. Наистина е така. И тя какво мисли на тази тема? Съгласна е, наистина е така. Mm-hmm. Аз съм такъв човек. Дори много рядко в момента разговор с жена продължава някакво дълго в Инстаграм. В смисъл, ми пишат някакви жени, дето даже и ги показвам, защото то е смешно. Брат, имам жени, дето влизат и ми пишат, хей, здравей, много са кефе, искаш ли мачукаш? Да, в смисъл, няма абсолютно нищо завуалирано, такова директно. Суп, искаш ли? И аз съм такъв, ми не, защото съм лоялен и ще остана лоялен, докато имам човек до себе си. Браво. И това ще е винаги. Чай да те питам пак за Big Brother. Ти беше казал, че едната причина е продуцентът. Тук можеш ли да кажеш да, нещо? Да, мога да кажа. Най-вероятно си отрязах крилите и за Big Brother за по-нататъка. Но... Коя остава? Добре, коя остава в списъка? 100 гривни остана в списъка. Брат, там вляза ли, майко? Ето... Майко! Ема то не е толкова... Що? Кое ти е по-силна част? Социална игра, физическа... Оцеляване. Брат, разбира, че влизам предаване, за 5 месеца ще се подготвя зверски физически. В къща на инфлуенсърите, кажи ми един човек, който беше по-подготвен физически от мен. Физически. Трудно, не мога да. Един. Боря сега за това място, но ти да е първа скоро. Аз не мога да кажа кой е най-подготвен, обаче вие двамата и Ставрев винаги се отличавате да, като така, най- съгласен съм. Най-подготвен. Говорят за най-физически и като възможности, като комплексен да кажа. Да, факт. Да. Добре, за Survivor ти каза, нали, защото каза, майко, влизам, кое точно... За 100 гривни. Да, кое мислиш, че ще дадеш повече? Това ми е въпросът. Така... Брат, искам да вляза вътре и да му бера гривните, разбираш, искаме и те направо да влизам физически... на битки с захапани гривни, разбираш. Ти, защото сега ги гледаш и си зарибен, да. Значи и физически си... Физически, брат, тото е чак другото лято. 6-7 месеца влизам, обаче аз със сигурност там ще вляза, поне ще гледам да съм 10-15 кила отгоре, брат.
Поне. Да. Не, поне. Да, не, не, казах, брат, задължително, там ти трябва мазнина, защото не ядеш нищо, да, брат. Да, ама 10-15 са много, бе, човек. Брат, 10-15 кила влизам и почвам да им правя суплеси на всички. Изобщо, изобщо нема бърка, на игри ще ги чупя, на такова няма проблема. Вътре, по принцип, игрите не са толкова тежки. Не са такива тежки, да, някакви, дето това повече да мислиш, брат, пак аз не съм от най-тъпите като цяло. Макар и да отпаднах от къща имаше... заради пазъл. Да, верно, ама да. То не е баш само... Не, не зависеше 100% от мене, така да, да го кажем. Да. Имаше и тежки игри в гривните. Аз в началото гледах, особено на една да. Игра, където участваха да. Тримата, кой ще влиза, две. Да, там... с Симеон и това. Да, да. Е, съгласен съм, съгласен съм. Той да не няма го вкарат там на тази битка. Смисъл, да, той, да, той е да. За друго образ. Абсолютно, да. В смисъл, ще видим как се развият нещата, но със сигурност искам реалити до година пак. Много ми е интересно. Моята ми вика, единствения шанс да влезеш в реалити е ако съм бременна, и аз казвам единствения шанс да не вляза в реалити е ако си бременна. Смисъл, малко така, защото разбирам, че все още няма това доверие, което трябва да има към мене, но ще го опровергая до тогава със сигурност, така че влизам до година в някои реалити и искам да ги избивам. Аз искам да игрите. Ми, брат, игрите, вчера аз съм гледал буквално сега, докато си бях в Бургас, съм гледал два епизода. И то не е целите. Да, ти сега не го гледаш. Преди години си го гледал, да, много. Подай обаче... визитка. Брат, а? Подай си анкета. Ама този път си застани с реномето и постъпките. То път, че знаеш какво да напишеш на въпроса, как да го напишеш, какво да направиш. Ма си преди това съм знал. Просто път можеш още. Брат, ти миналата година дори не ми се обадиха да отида. То, те не ми се обадиха. Много да отида, хора брат. Така изпускат, дето са образи. Не мога да си го обясна защо. Е, много наплив, много хора. Ами, виж, изпускат някои кандидатури. Добре, за игрите, според мен малко трябва пак да се поподготвиш, защото ти по едно време беше в много добра форма и сега не знам какво ти се загуби мотивацията, спря да тренираш и какво се случва. Като въздух, не просто, не съм супер много ангажимент след къща, реално е така, постоянно съм на някъде в друг град или нещо такое, не мога, изкарвам си карта за залата, разболявам се, 7,5 маня. Звучи мечми после... на оправдания. Не, няма филм, не съм. Кога почваш да тренираш, е въпрос? Утре. Дали бе? Да. Утре почвам. И не лъжиш. Не, утре не. Аре, утре. Утре ще ти пратя, даже ще ти пратя стори от залата. Добре, добре. Направо да го прикачи. Кажи няма сега какво се случва с този брадър, че пет пъти те питам, всеки път сменяме темата, а ти искаш да си кажеш. Бях на ангажимент, излязъл от къщата, два дена преди да напусна реално къщата. И разговарям с Краси Ванков. Това ли е продуцента? Да. Разговарям с него. И както си говорим, той ме пита, ма ти още ли си в къщата? И аз казвам, вие нали се разбрахте с Петю? Защото те говориха по телефона, разбраха се да остана и че нямат претенции към YouTube предаване. Разбираш? Да, да. И аз излизам и водя разговор с него, когато да отида да си подпиша договора. И той нещо ме пита дали си още си в къщата. И аз казвам, да. Нали се разбрахте с Петю? И той ми каза нещо от сурата на... Ма ти май нещо не си добре. Що? И аз, брат, късо съединение. Директно съединение, викам, ти кажеш ми го още, Елик. За кой ми говориш просто на нещо, някакъв от семейството ли съм късам? Не мога разбира, ако искаш мое да няма договор. И той му казвам, е да няма договор, му затворих. Това ли беше? Да. Е, що ти го е казал това или и ти не знаеш? Де я знам. Те, виж, че какво недоразумение е станало между двамата. Ни един говори на другия, ни трети, пети. А-а. Но по принцип, те не предявят претенции към YouTube предаване, но каста им в момента, целият им кастинг от сезона на Big Brother новия, са половината са участници в къщата били. Mm-hmm. Да. Така че днес ще е златно попадение за там. До година, 100%, ако те са гледали сезон 2 на къщата и са вземили участници, сега гледат сезон 3 и взимат, те ще си там. Тебе и Валерия в Big Brother до година, 100%. Не, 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 не. Не, не, лъжиш, лъжиш. Добре, ти би ли влязал пак в друго реалити, в което е и Валерия? Че кой ме интересува Валерия? Добре, хубаво. Пак ще има ярма по цял ден. Защо не ме интересувам. Вей, да ма вкарат Big Brother с Валерия. Майко, ти знаеш какво, направо ще има национален ефир. Виж че, майко, виж че, тази всички сме я гърмяли. Ама то в Big Brother ти, ако влезеш там вече, я няма тая игра. Няма, да. Няма коалиция и стратегии. Именно. И просто влизаш и си себе си. Да. И там мисля, че повече би ти било сила на тебе. Да, в смисъл, като няма стратегии, стратегия, аз съм си аз. Да, точно. Тоест ако... не му е сила стратегиите или какво? Ами, според мен е, да си себе си би бил по-добър, защото ако си себе си, ти по принцип си такъв образ, който е харесван от хората и си такъв душата на компанията. Да.
Това хората, които те познават, го виждат. Mm-hmm. Обаче, играеш ли стратегиите и коалициите, хората не го виждат това нещо и затова има такива отзиви. Съгласен съм. Съгласен съм. Това е положението. Аз влязах играеш за да играя. Играеш ли се играта? Да, много ми се играеш. То си лича, аз бях даже при Навид с Жорката направо. Двамата ние не издържахме всеки ден, брат, ние ставаме. В леглото си лягаме, през Васко говорим. Баско ми ще спи, ни в леглата ви чертаем. А колко сме се смяли, мали Жорка, беше уникално. Много се спомни бяха, но наистина ние забавляхме, защото играхме играта, mm-hmm. нас това не беше mm-hmm. готино. Mm-hmm. Някои се забавляха с други неща, ние това си беше нашето. Добре, отваряме темата. Емо Каменов, като влезе, какво си помисли? Ти директно му позна гласа отдалече. Аз спя и в съня си чувам Емо. И викам, ма. Сега къде съм тръгнал да сънувам Емо? Така говоря си го на сън едва ли не, той бил в присъница нещо. И чувам, Маре, ей, стави ти, ей! Викам, бе, то се в къщата. А пак то е златна възможност за нас да се върнем в играта като мнозинство. Или поне да изравним силата. Направо ставам, брат, аз супер много се скефих, защото на мен е близък приятел. Сега сигурно ще дойдем до ситуацията с Пас, ще искаш да обсъдим. Аз ще кажа мнението, макар да се натрупам пак врагове, но ще кажа мнението. Изкефих се на Емо, че влиза. Знаеш, че мога да правя съдържание с него. Вие защото правите. Много малко се излучи от това, което сме направили. Много малко. Брат, аз Емо съм го тровил много повече, отколкото Спас го е тровил. Аз Емо седи нещо спокойно на масата, седи си такъв, говори си. И аз срита масата и към стая, бе. Аре, бе, дъртия, стая да те видя колко такова. Той, кой стана? Стая така вече, ежи, са дига гарда. И аз, брат, ари, какво стана, обаче с крачка назад, гарда и крачка назад, викам, имам от сяда и съм полудял. Брат, аз не мога побърках вътре, той много добре знае, че това всичко е на приятелска основа и никога не сме имали. Имахме един момент, дед беше горе, той беше сънен, дето такъв маналази с чуко и такова, то се видя. Така ли е? Само че аз бях... Ето аз пак бях... изглеждаше честен на шега. Смисъл, той отпусна се една идея. Повече, слушай, бе, аз като ви знам двамата... На шега обаче му тежи ръката, да знаеш. На шега му тежи ръката и аз бях прибран. Е, така е, само да не е в бъбриците, брат, защото знаеш, че в лицето няма удари. И викам сега тук да не има такова нещо, дроп, роб, брат, да се схвана. И бре, брата, пазата, кой съм се сгънал само и той в ръцете, бам, бам, бам. И на другия ден много се смяхме, на тази град бяхме наредени, дето ставахме аз ти и Веси. По ирония на съдбата, тримцата си останахме с колчетата. Беше много яко. И при тази игра, Емо нещо се опакваше и това не е вкарано. Че пръстът от целия беше син, брат. Целият му пръст беше го пресрещнал, ако беше направил. И аз викам, е сега да видиш кой е шефа тук. Ти се биш с мен и после ти си син. Да си знаеш направо. И той е такъв, ей, къща, аз мачкам. Но Емо беше много яко. Той си е по реалитета човек, той е създаден от реалитета, Емо Каменов, името Емо Каменов е от реалитета. И знаех, че ще можем да създаваме съдържание, да забавляваме хората и да правим някакви яки неща. Много ма е яд, брат, много ма е яд за толкова много неизлъчени неща. Толкова много неизлъчени в басейна, Емо, като скачаш, ти сещаш се, Емо, как скачаш в басейна. Това право праше бомба граманна, изписваше басейна. Значи Азов имаше скок в басейна, в който той замръзваше във въздуха. Има много странно, беше, не знам, Жорката. Ти беше вътре, не? Да. Брат, засилваш се и той влизаше, ама Азов примерно засилва се, скача и така, прибран целия и стои във въздуха, брат. Разбираш, смисъл, стои и седаш там долу в басейна и той е много смешно. Да, Емо Каменов се засилваше, брат, като някаква горила е, те просто... И той замръзваше във въздуха, ама той... Те, само краката му са колкото е висок басейна, разбираш, смисъл. Много странно просто влизаш в този човек басейн. Много смешно. Добре, ясно е, че сте имали много яки моменти. Ние имаме тук подкаст. Пак ние тримата, само Емо Каменов липсва сега в момента. Миналата година по това време. Mm-hmm. И още от тогава, даже и преди това, знам как се държите един с друг. Че си имате едни такива образи, двамата като съберете, ти да се заяждаш с него, той да бие. Mm-hmm. И затова mm-hmm. става забавно и съм сигурен, че е имал много такива моменти. Жалко, че ги няма. По принцип, излъчени. Спасчо влезна в ситуацията на Дани. Смисъл, Спас покри образа на Дани, който се получава това шегаджийско дразнене. До момента, в който не ескалира, нали? Смисъл, че Спас се реагираше по абсолютно същия начин. Не, ела тук, гаделичко го пръстате, докато си. Бил го пуснал за нищо на света, Васко. За нищо. Щяхме да ги избием вътре. Играта ще да е съвсем различна. Еми, те по принцип му и Дани са си много близки от това от много време. Спас са близки. Така ли? Май да. Ми бяха.
Емо Каменов на визитката си казва, че е против коалициите, а пък в момента, който влезе, веднага дойде при вас. Това, вие ли го наговорихте нещо? Той ли просто стана приятелско много, ли стана? Стана естествено и натурално. Нито, както говориха Ставрев, отива и вика, видя ли кака вена придърпа Емо? А то Емо дойде отвънка, вика, чувам тук някакви коалиции, някакви работи, и аз накратко му обясних как стоят нещата и какво се случва в къщата. Не, той така или иначе нямаше възможност да гласува. Не му се удари такава. За жалост. Първия път му забрани. Първия път нямаше право, че е нов, а трябва можеше да имаше жепа годино. Да. А втория път го изгоних. Добре, стигнахме до това, където го изгониха. До каква степен си окей да си изкажеш мнението и. Искаш ли да говориш изобщо за това или не ти се говори? Преди всичко ясно е, че всички сме против агресията, без долу да има коментари, без да има упреци. Тук натък вече си изказваме нормално каквото е. Да, разбирам. Всички сме против агресията. Това е ясно. Никой не е окей да си агресивен, да се бият хората и така нататък, освен Ставрев, като го видя някой остане. Но сме против агресията. Но в крайна сметка трябва да бъдем мъже. Когато се родил мъж, трябва да бъдеш мъж и когато си на 17 години и срещу тебе седи 40 годишен мъж, който е 2 метра и е 120 кг, 30. И казваш, че не те е страх и че би му го казал в очите, поемаш последствията от това, че не те е страх и би му го казал в очите. Последствията бяха шамар. Шамара не беше окей. Всички бяхме в смут. Всичко беше кофти там. Много гадно се почувствахме всички. Не беше окей. Но явно така е трябвало да стане. Случило се и го приемаш като мъж. Казал съм го на синхрона. Не ме е страх от тему. Получавам шамар. Вече ме е страх от тема. Тук вече да, то се извърта към насоката как Спас е реагирал. Именно, това е да. Гледната точка. То това са и основните. Моята гледна точка е както е реагира. Сега ще го съдиш с шамар, като малки сме яли толкова шамари. Аз съм расъл в Бургас, големите винаги са ни биели, после ние биехме малките. Това е толкова отдавна и мъжете сме мъже и винаги ще се останем мъже. За един шамар, брат, аз съм хорил в училища, брат, имаш един маняк, щупи ме от бой, брат. Щупи, направо ребра, устни, бях дроп. Имах с приятелка тогава, майка и беше полицайка и вика, давай да го съдим. Викам, как ще го съдим? Аз отивам да бручея на този човек. Аз отивам да му кажа две приказки. Взел ме, какво да направим? Да ходя да го съря като някаква жена. Да, между другото и мен са ме били доста, по нашето време си ни биеха. Абсолютно. Сега в момента вече е много е различно положение. Много се е изнежило малото поколение и... То сега, примерът, който ще дам, може и да е малко тъп, всъщност не е тъп. Едно време, примерно, като ходихме на училище, ако стане нещо с някое дете, учителя, примерно, му шляпва някой шамаре, да, така биеха да, си ни от време да. На време и си ни възпитаваше тоя бой. Абсолютно. И примерно се прибираш вкъщи и вашата допребиват, защото нещо не си слушал. А сега в днешно време абсолютно абсурд да докоснеш, примерно, някое дете, да го обидиш или каквото и да било. И дори, примерно, ако аз сега, нали, говоря от името на учител, ако напиша, случило ми се да напиша четворка на някое дете по физическо и ми звъни родител, как може детето ми да има четворка, що има забележка, за всяко едно нещо се търси отговорност. Е, това е поколението в момента. Ти си пряк свидетел на това нещо като учител, между другото, в училище, но това е респект. Нали, това показва отражение, както е в твоето училище, така отражение и във всички други училища. За съжаление. Добре, коя тема искаш да подхванем следващото, което не сме питали? Ами, има доста от участниците, за които Дани още не е говорил да му чуем мнението за всеки един шаготи. Но, примерно, за Мария, какво можеш да кажеш? Дали си окей с нея, дали не си, ситуация имал ли си някакви с нея. Всъщност вие май много... Ми не сме си приказвали толкова, но Мария и тя играеше двойна игра. Тя го играе много умело. Да, така е. Така никой не я хваща сякаш. Да, и аз не исках да я хващам. После, като вече се върнахме, Жорката и Веси викат, Мария играе двойна игра. Аз продължавах да твърдя, че Мария играе до някаква степен с нас, защото нито веднъж не си пускаше гласа срещу нас. Да, аз наистина също виждах, че играе двойна игра, ама някакси
беше окей, okay, с това, защото... С нас, бърда, да, окей, беше с нас, защото реално нищо не правеше срещу нас. Да, и мене му страваше това нещо. Да, и просто аз бях окей с това, иначе като в живота, след това нито съм се чувал с нея, нито съм се виждал с нея, нито сме имали общи места, къде сме били заедно. Аз до днешен не мога хвана с пътите на Мария, какво точно е целева с тази двойна игра, защото тя някакси хем двойна игра, хем по-на време се караш с едните, после с другите. Тя беше окей да номинира Янков, пък беше окей да пази нас, пък уше с Таврев. Много странно, но ето че до избута. Успя да угоди на да. Повечето хора, че да не, не бъде да, номинирана. Да, да. Ставрев вика при Бенедикшена Мария Макефи това, че е директен човек. Тя после вика, ами аз говоря неща без да мисля. Ставрев вика, тя много обмисля преди да говори. Аз не можа да разбира Мария реално, що за човек е. И дали обмисля или не обмисля. Повечето неща са необмислени. Си върши така нещата на примависта и изобщо не знае какво става. Мария е малко някак в сянка, докато повечето от вас приема сесте някак си в центъра на събитията. Тя не държи тя да се изтъква, да. Тук-то там и няма много-много какво да се изкаже за нея. Добре, за Мария ни каза, за Цонев какво ти е мнението и дали не ви наква си той до някъде, сега разбрахме вече в последните дни. Че той е сивия кардинал. Че той е сивия кардинал, да. Ти знаеш ли нещо, подозираш ли? До последно ли подозирах, че Цонев върти нещата от другата страна? След като излязах, буквално след като излязах, чак тогава ми казаха, че Цонев е въртял всичко. И ми стана супер интересно, защото беше толкова подтайно и не се знаеш, че е той. Аз мислих, че Ставрев ги върти като цяло. А пък той е Ставрев, кучката на Янков, то някакво да го коментирам. Цонев си игра играта, стратег, беше го страх да не отпадне, държеше на това да не отпадне. До последно игра добре. Тока цяло на Ставрев, на Цонев не му се разбира много като говорим. Той на синхрония. Ако на синхрония. Така да говорим момчето, кога да се разбира. Иначе добро момче, аз го харесвам. Цонев е един от хората, които... Не можеш да кажеш лошо. Не, ако ми се обади, бих му помогнал. На него бих. Макар, че в къща много ма плюи, смисъл зад гърба ми, без да ми казва нищо в лицето. В къща много ма плюи. Всичко е било спрямо игра. Не е имало нищо лично към мен. Аз също съм okay. С окей отношение с Цонев. Даже той нито ме плюя, аз съм супер отношение с него. И с кефиме как му е играта. Така че, горо, при покритите си гледни точки. Каза за кучките на Янков, а за кучките на Жоро, какво ще кажеш? Кучката на Жоро, аз съм кучката на Жоро. Това е защитна реакция. И сега го режеме на кът и го слагаме това Дани на промо, какво е казал. Кучката на Жоро. Кучката на Жоро е ответна реакция от Спас. Защото просто той прояви характер тогава, когато не трябваше. Прояви характер в момент, в който беше слаб. Тъй като аз ги нарекох кучките на Янков. И щом да има ответна реакция, те се чувстват като кучките на Янков. И... Въпросът ситуация, нещо беше. И Янко влизаме на масата, Янко се съблича. Вай, събличайте се, и ти, ай, се събличем. И после как да не викам кучките на Янко, брат? В смисъл, просто беше нелепо, разбираш. И той се засегна, осъзна, че е така, и направи ответна реакция и каза кучката на Жоро, което нюга, поне в моите очи не е било така, не знам. В моите не беше. Ние се спогледахме и бързо се разбрахме, ние, че... Ние просто много се разбирахме... Да. Ние на всяко едно нещо с Жоро, каквото и да е било, сме го обсъждали. Преди всичко и нюга не е било Жоро да каже, това ще се случи така, и аз му кажа, добре, Жорка, това се случва така. Докато Янко тук така е събличайца и те свалят гащите. В смисъл, това е самата истина. Няма изобщо не го коментирам да го казвам с лошо или не. Това е самата истина. Истината боли. Да минем и през останалите, само май за Янков и за Кико не си казал нищо. За тях, какво ти е мнението, с какви впечатления си останал? И за Котото също мисля, че не казах това, което мисля. Кико, добър играч. Пич в началото беше супер, супер кринджов. Разказваше някакви вицове, които просто ако бяха ги вкарали, ни добрал. Имахме един момент, не мога. Просто се сещам с Жорката в началото, брат, първия ден. Ти не знаеш.
просто не знаеш за колко много смях. Аз бях просълзен. Беше зверски много смях, защото... Влизаме вътре как сме били всички вънка на шатрата и в момента, в който сядаме, сядаме аз, Жорката и Янков. И си говорим, се смеем нещо и по-дълго време. Кико става, нещо правеше като поп ли, песен ли пееше така, като поп не става. И ако просто ка, ай навънка, така сме седали вънка. И ние просто брат напроти, почнахме да ревел, аз толкова много се смях и изпитвах супер чисти емоции, беше наистина много смешно и Кико беше много кринджа в началото, разказваше някакви вицове, дето представи си, влизате 20 инфуенсъра, брат, 18 човека влизате вътре, ставаш първия ден и почваш да разкажеш вицове и казваш си вица и всички стоят и те. Ама хубавото беше, че той видя, че ние го приехме странно, но пък се забавляхме и той се беше окей да се постави в тази позиция и продължи да разказва. В смисъл, той е човек, който не го е страх от социалните... Да, беше много яко, защото той усети, че ние не се забавляваме на цяло това нещо, но пък не спря да го прави. В смисъл, просто не спря да го прави. Продължаваше да нас залива с някакви неща или примерно седим всички, хапваме нещо и той искам да кажа нещо. И ставаше и казваше нещо, което беше ни в клин, ни в ръкав, брат. В смисъл, просто беше някакво неадекватно. Но Кико е човек, който си изигра играта добре, продължава да играе добре и му желая късмет. Кико е готин и никога не бих казал нищо лошо за него, защото той нито веднъж не подходи към мен неуважително, поне аз не се сещам да е подходил неуважително, да ма нареди нещо или да каже каквото и да е било, поне не съм видял, ако е така. Кико, и ти се думкай отзад, ако е така. Но не мисля, че е така, така че наистина му желая успех, Кико е един добър играч. Да не се думка, ако не е така. Ако не е казал нищо, да не се думка. Аз познавам такива хора, които примерно разказват тъпи вицове, ама те не, някой са му яки, тъпите вицове някой са забавни, защото да, са тъпи. Да, така е. Така обаче неговите бяха от тия, дето казват и ти казвам всички стоиме и те и сега. Той ти става и неудобно, че не се смееш. Разбираш? Се очак така. Става ти неудобно, че не се забавляваш на това. А Кико, между другото, е един от малкото от участниците, които така мислят повече стратегически и по-обективно. Да. Аз го забелязах още от първите дни, още преди вие да сте си направили вашата коалиция, на него му чатна нещо в главата и се опита да направи някакви работи. Даже май направи някакви работи. Да, съгласен съм, човека е влязъл за да играе. Той си го каза, той е влязал с главната цел да играе, да стигне до финал, не го интересува нищо, жертва всичко, за да може само и само да стигне до финал. Това си му е като цел и аз уважавам, което той, затова казвам добър играч, защото все пак аз съм напуснал, те все още са вътре. Да. За Янков аз искам. Трябва просто да, всичко, каквото кажеш, ще трябва да му повторя думите и... Все пак той ни гост. гледам яко. В образа на водещ, защото какво той каже, го казвам и аз няма смисъл. Да, добре. За Янков аз исках да кажа, че много си наподобявате като образи. Ако ти не беше играл стратегически, а си беше себе си, вие щяхте да бъдете еднакви, щяхте да бъдете заедно. Ти си типичния същия... Чак еднакви. Не еднакви, да. Но... еднакъв той, образ. Янков е крайен простак. В смисъл, той прави много неща, дето аз примерно не бих пред камера. В смисъл... Има скрупули? Еми не, то не са скрупули, брат, ама... Станал, дръпнал сега, ще гледа с патката. Дълна, близо. Не, когато сме си в компания и сме си в къщи, не пред камери и така нататък, да, правя някакви тъпоти, да се забавляваме всички, да не е готино, но винаги трябва да имаш някаква граница, в която да даваш някакъв пример на тия хора. В смисъл, дера знам. Поне аз. Еми добре, виж, ама може би тия простоти пак на него са му помогнали. Виж, че сега той е един от най-харесваните персонажи. Така е. Ама и заради Валерия много му помогна. Защото са двойка. Еми да. Да. А Валерия влезе с много прясна аудитория, много свежа аудитория. Те като излязаха, по всеки ден се тагват на стори и така нататък, виждаш, че Янков си обрак от мъжа да се обрак. Той Янков си е познат образ още отпреди също. Да, така е, така той е, той не е непознат. Той се опичаше и чакаше да обере всичко. Абсолютно. Което е супер. Радвам се за него, нека. Да, идеално се възползва. А за Коцето искаш да кажеш нещо преди малко? Не знам защо при няколко дни просто ми написа Дани, преди всичко да знаеш, че те обичам. И аз викам, този човек пак нещо на някой подкаст, просто е трябвало да ме нарежда и му казах, Коце, окей.
В смисъл, аз не съм окей от това, което виждам в играта. Не съм окей от това, което изговаря на подкаст и начина, по който темата Даниел се отбягва и той я връща с хейт. Не знам. В смисъл... Сетай ме. Трудно ти е да се изкажеш за него. Трудно ми е да се изкажеш, защото хем го харесвах супер, но хем се оказа халка. Как да ти кажа? Как да изразя мнение, като наистина го харесах, но и после само ярма по моя адрес. Ярма. Ами да. Това време, това след епизодите ли го виждаш? Сега ясли трябва код се да застане и да ти фърлям ярма, защото са на подкаст. Я дай преводач за ярма. Ярма е дето фърляш на пресетата да ядат, е тако е, лайната дете ядат. И бих казал и той да яде лайна, примерно. Ярма. Да, а? Добре, няма. Що те халка? Добре, по-во. Как ти кажеш? Добре. Я знам. Аз съм с тия впечатление, ама някакси, може би като не е по моя адрес, мен не ми пречи. Да, смисъл, аз ти казах, харесвах Коцто, готине, персонажа му е топ. Играл си е двойна игра, говори неща против мене, прецаката тебе. Прецакаме, хвърлиме яко на пръстата. Да, общо взето ми е все тая за него. Между другото пак, друга тема включвам аз. В началото, Моника, де ти снимаше циците. Чак ми е странно, че ти не беше около нея нещо. Бях. Беше ли? Да, седнах до нея даже на шезлонга и седнах да разговарям с нея. А, сега се сетих, верно. Да. Ти я защити, Майло. Не съм я защитил, не съм я защитил. Или не, точно ти каза в очите какво що. Така ли беше? Аз малко не, съм позабрал. Аз седнах до нея като голям човек и я питах, чувстваш ли се добре? Така окей ли си да ходиш? Трябва ли да ходиш така? Помощ трябва ли ти? Не, бързо здравяване. Аз идеята ми беше да разбера дали е мисия или не. И когато започнах с тия... Той чисто може би... Ай, чакай, съсетих за Валерия, дето беше казал, че аз съм ми казал преди в къщата да бъде манипулатор. Никога не съм ми казал такова нищо, да се фака отзад. Когато говорих на Моника и зададох добри въпроси, да мога да предразположа, после я попитах, трябва ли да ходиш така? И тя каза да. И аз тогава разбрах, че мисия станах и казах, хора, няма закачайте. Нека ходи така. Явно има, не казвам явно има мисия, но нека да е така. Нека да си ходи, няма проблеми, така нататък и така нататък, защото знаеш, че ще спечелиме нещо. Тя за най-тъпито нещо, което можеш да спечели. Една топка, колко ще жени спаси. Брат, ние ритахме, чорапи ритахме, трева ритахме. Не знам, всякакви неща. Топчици бяхме взели от битката с конете. Там Мария, чорапи, да. Няма да се изказвам, Мария. Как? Аз си весело искам някой ден, като я видя, да я питам. Как си на коня? Той нещо е на 50 см от тебе, факаната гума. Ти се навеждаш и я пускаш в този диаметъра на гумата, гумата е поне 17-18 и не вкараш топчето, което не отскача. То не отскача това топче, то просто го пускаш. И Мария два рунда, брат, не вкарва топчето вътре и ни губим. Как не вкарваш такова топче от това? Това не е да построиш кулата там, не знам кога, даже как се нарича тая кула, то е да вкараш топче в гумата. Две села и тя. Единия път я изтърва. Как изтърваш той топче, като е до тебе? Как го изтърваш? Аз на тази битка няма... следях като пич, не гледах, даже не ви се впрягах. Аз си казах, не участвам, какво стане, ако ще я ходя на елиминации? И оттам супер много са... Аз бях по едно време бесен, крещях, връщахам, пък аз, брат, първия път не знаеш, че не трябва да държа маската, върнаха ма. Втория път супер бавно се движих с топчето и от третия път, като започна, само един път, два пъти приемо. Един път, два пъти приемо. Футболяга, кога да ти кажа. Майко. Да си запишем да я питаме Весиха дой при нас, що е спуснала топчето ли, какво беше? Да, точно това ще спомням. Не, питайте я как може да изтървиш топчето, то е нелепо, брат. Аз даже не си спомням, Мария ли го изтърва? Мария го изтърва, два пъти Веси го изтърва един път. Това ли беше разликата в победата, кой ще спечели битката? Ами не точно, ама беше, Коцто настигаше супер много кико с това АТВ. Бях тогава супер впечатлен от Коцто това, което направи, защото той никога не беше карал АТВ. Настигаше го супер бързо. Виктория Шмекируваш там, държеше си топчето върху това, то се виждаше и хората го коментираха. Да. Държи топчето такова. Нека бе в наш интерес. Да, кара ти. Кара ти бебе. Да.
И тая битка, ако бяхме я взели, пък тогава пък щеше да е много опасно за Веси, което беше много окей, защото аз мисля, че тогава взех 200 биткоина, дед ги бихнал ние притове. Това да държиш пръчката. Да. Това ще хубаво. Беше много неприятно. Да, много неприятно беше. За предмишницата и за китката и за всичко беше много неприятно. Mm-hmm. Но хората, дето са отстрани и като, една пръчка е, държите там, такова, нали е с тежест на края, брат. Нали тук китката ти това става мърмала. Да, няма това да бърваме хората, дето изобщо си мисля, че е тежко. Гадо беше, да аз ти държах даже много-много. Да. Да върнем ли други стари теми? Примерно за тъмницата да ми кажеш какво е, колко е гадно да си там. Колко време изкара? 4, 5, 6 дена? Аз изкарах 4 дни, после още 3 или 2 ще изложа, не знам. А, общо да кажем, че имам една седмица вътре. Кофти чувство е. Не можеш да го сравниш с нищо друго. Единственото е, че влизаш малко да си... Там си доста по-спокоен. Доста повече спиш. Доста по-атрофираш, защото ти не се движиш. Стоиш на доста малко пространство с два матрака и си говориш човек, който постоянно ти казва, че иска да напуска. И ти, психиката ти просто заминава, брат. В смисъл, седиш и чуваш само как човека се тръгва. Брат, аз ако остана там направо, ще избия тъмницата, брат, аз ще изляза с вратите. Ако останеш сам ли? Ами, така си мисля, може би аз бях много нахъсан да играя, може би щях да си влезна, остана. Жене ще малко, мога беше жена като влезна. Добре, я разкажи за втората тъмница, в тази, която бяхме, която не бяхме ние. Ти беше с пас, мисля, че. Точно така, първо, супер неочаквано за мене. Е, що не знаеш, че не изобщо. Кой мислиш, че тя? Да, мисля, че пратят Вики или Коци. Наистина мислих, че правят Вики или Коци. Ние видяхме ли на екран, що случи това нещо, Икони? Май ти си бяха говорили така. Не знам дали бяха си говорили, не знам как е станало. Ти си мислиш, че ще проработи двойната стратегия така, че ти им викаше, пратете ме, ще се върна. Те не ти повярваха. Ама аз наистина бях уверен, че се върна. Да, аз бях уверен, защото наистина ако беше 100% зависещо от мене, може би ще да се представя по друг начин. Аз няма как да го знам, затова не го коментирам. В смисъл, отпаднал съм от битка, това е. Нямам кога да се изженявам тук и да кажа, брат, Весим беше виновен, на Вики ми взе Жоро, паднах на битка. Отпаднах от играта. Това е положението. А Вики как ме избра преди тебе направо? И аз точно направо, вау. Ама всички как ми взе Жоро, брат, такова. И аз направо как ми взе Жорката и викам всяко и забедна. не съм удрял жена през живота си, че няма драма. И какво за тъмницата втория път? Смисъл, как беше? Беше ли по същия начин, като не, беше с Веси и Жорката? Не, беше много по-еляк, ще ти кажа що. И двата дни, които бях в тъмницата, аз бях на ангажимент. И двата дни, да, сутринта ставах, отивах на ангажимент, връщах се вечерта, спях. Ти си ходил до Big Brother? Не, Бетано. Айде, давай, разказвам. Да, двата дена бях на ангажиментите, не усетих толкова тъмницата. Не се излъчи това, че Вики идваше да се гушка в мене в тъмницата. Опа, да. Не кажи го. Пикантерика, казвам ти го, Вики идваше да се гушка при мене в тъмницата. Ами значи все още тогава сте имали някакви отношения. Да, аз не мога да разбера кога ви спряха отношенията. Ей, много не се разбра. Защото тя така го усеща. Днеска усетила, че дойде да се гушка, утре го усеща, че не може да ми има никакво доверие. На другия ден го усеща, Даниел, сега ще отидеш го цилуна на стълбите, а, милички, емитилни. На другия ден казва, Даниел, май нещо ме лъжи, май трябва да го оставя. Имаше глоба, че сте целували някъде и не се е чул. Вярно е, да, тогава павката и... между стълбището беше. Кой етаж? Между кой етаж? Два пъти на търсиха. Не! Точно на между спалните, нали имаше фотоели. Да. И ние бяхме там и тя беше седнала в мене и тогава там съм ляскал нещо. Това се чуваше? Да, това се чуваше. Това е сляпото да. Петно на къща. Така е точно така, сляпото петно. И тогава направо павката и Елиза на пресрещат на стълбите. Ко правите, ко такой? И ние са такива, ко правим, ко става? Като тебе, както бяхме насрани. велико. Я ти кажи, какво мислиш, че се случи там, ако сме спряли микрофоните? Еми, че се наговаряте за стратегия, ама аз ви вярвам ама изцяло, не, че не сте правили. Кажи, това ли си помисли? Че се наговаряте за стратегия ли? Да. Минаха ми две неща през ума. Или че се наговаряте за стратегия, въпреки че то няма никакъв смисъл да е така, защото вие нямате проблем с камерите. Другото е да си кажете нещо, кой, примерно, че си правил нещо съседи, коя си. Добре, окей, хубаво предположение. Реалистично нищо не стана. Да. Направо... Реалистично беше това, което казахме на Павката и Нейца. Ама Павка наистина не ни вярваше до ден. Да. Аз това ще го твърда, да. Винаги просто да. Газихме микрофоните. Казахме си, и Жорката си такъв гледа в джакузито и вика, и ко? И аз казвам, нищо. И той така, ми тогава за ко? И аз казвам, иди аз знам. Страшно. И такива ставаме, брати, пускаме микрофоните и сме такива. После навикат, брат, ако ти разбираш, че ние както седим на двора, само влизат,
Даниел и Жоро вена горе на синхрон, ние сме такива, батко ста, кога сме направили, пък ние вече сме са облекли се като Нигора обаче. Да, наистина. И сме седнали, брати, сме такива, коста, брат. Какво толкова сме направили, какво се случва? И те направи папката, ни вади снимка, какви сме изсипани, как си включваме микрофони. Това беше снимка, как ги включваме. Да, защото едновременно да, го включваме. Да, насочена така. А тя снимката беше брутална. После не знам, що не го излучиха това, дето пред всички седнахме на масата и пред всички на телевизора вика, сега ще ви покажем едно нещо и пускат снимката ни на телевизора как аз и Жоро си изключваме микрофоните, а ние ги включваме. И те такива някои ни опрекнаха, ама те всички го правиха. Смисъл, те си пишка кодово, пишка се по някъде си и ни опрекнаха. Да, и едно от тъпо, между другото, че Ставрев пред Бенедишена каза, че си няма приятелка, пък всъщност в реалния живот си пишеше с приятелката си, докато беше вкъща имейли. Са, но е тъпо да кажа, че няма приятелка, брат. Но е тъпо за момичето не, наистина, не, да казва, не, че не, той си преценява какво ще си говори за личните му отношения, нека да, си... Но е тъпо, но е тъпо. Да, да кажеш за момичето, че няма никой до тебе. И да си имаш приятелка. Аз ако бях на приятелката, но още аз се обидя наистина. Нека те се оправят помежду си. Да. Добре, кажете за историята в тъмницата с Крум, дето измислихте и откъде ви дойде тази идея? План, то беше първо Чубака, ако не се лъжа, после беше изъж някакъв Крум. Говорим сега с Веси и Жоро, какво трябва да се случва. Да се казах Крум, че най-дивно ти беше на името. Най-внушително звучеше такова. Крум! Крум, да. Защото аз като влязах да им обяснявам, викам, мърмори нещо и по ново време чухме Крум. И си помислихме, че е Крум. И така го назовахме реално и винета трябваше да вляза. Винета направо. Не е излъчено. Не е излъчено. Как когато имат битка Журката, Веси, Васето и Азов, когато Азов отпада, Азов реди пазела и се обръща към другите и казва, Крум съществува. Що не е излъчено това? Не знам. И аз направо сдя гледам Журката и Журка, Крумта и той към... А пък брат, аз един гледам Азов как казва, Крум съществува и викам, брат, къв Крум, къде е влязал Крум и какво е станало, а той Жорката през цялото време е поддържал това, но че вътре ще дойде Крум, разбираш. Много имаше грузно, много имаше грузно. Трябваше да издърпам Васето на страни и му кажа, Васето, това са глупости, брат. И ми беше тъпо, че лъжа Азов, ама викам, аре, е така знаех, че викам си, аз още си тръгна след 2 часа, дай ще лъжа колко мога да, да се случи това нещо. Да, да, да. Беше едно, и аз, Жорката, когато влизаше тогава той, знаех, че има точки и тогава му казах, Жорка, трябваш ми. В смисъл, направо се заминавах, брат, защото нямах вече имунитет и просто му казах, брат, трябваш ми, няма какво направя. И той влезе тогава и всички си използвахме всичко тогава. Хвърлихме мътните и без там мене ще си номинирам. Да, аз не бях. Да, не беше. Трябва да запазим за следващия път, че тяхме да ги убием. Еми, то много неща трябваше да се случат, ама виж, не мога да се пресметнат. Така. В крайна сметка се получава една социална игра, която си подвластен на нея. Така. Мисията с песента. Доволен ли си от песента ти? Между другото, яка песничка стана. Наистина, уния другите бяха прекалено добри, много яка беше, ма и вашата беше много добра. Да, Кико си направи... Кико беше по-комерциална песен, по да си я пуснеш такова, да си я слушаш, лежерна песен, така готинка, свежарка. Ема той знаеш как да направи такава песен. Да. Ама ти знаеш как да правиш музика. Да, ама не е така, аз знам как да направя трап песен, примерно. Да. И аз направих трап песен, също направих по-тежка песен. Я запей, запей. Тук пак сме се събрали. Да, нещо такова. Аз забрави, бе! Аз не знам, брат. Аз съм си я слушал, между другото, пускал съм си. Но той бита е много як. Ти знаеш, че имах проблеми с бита, брат. Не знам, ама любимата ми част беше на Мария. Много добра. Ама брат, мисля текста, да го правим. Направили сме припева и който се чуди как да влезе, и викам, брат, влез на сечено. И той, тър, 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 тър. И сега, добре стана, Азов, да. И Азов търгва и вика, мяс как нам вляза. Азов, Азов беше песента или той да си тръгна? Не, беше. Аз към Азов влез. И той влиза, брат, пее нещо. И дваната с... Нетко. С Нетко седим и викам, брат, дай запиша един глас върху Азов, защото няма да стане този песен. Абе, ти се смееш, ама аз също записах песни, там и бях трагичен. Смисля, аз бях ето трагичен. Всеки, който не се занимава не с музика, всеки, е трагичен. Сигурно, не, да. Значи, пуснаха ми тактомер ли какво е и идва към бита и аз да... И аз, да влезе на бита и... И не знам кога да влезна, следващи се направо трагичен. Да, да, да. Така че, разбирам и всичките, уважавам, от тогава уважавам още повече артистите. Да, да. Така че, тегаве, браво за песента, хубаве. Инспирирали се от нещо? Сега ти си много добре запознат с музиката, помагаш и на брат ти, имаш твои песни. Да, не ми да съм се инспирирал от нещо, не, той имаше някакъв готов текст там, дето Антонио трябва да го изпее. Аз просто го направих от чалга на трап. Да. И го направих.
Ами, защото трябваше... Антонио, да го направи. Я съм пейдани. Не, а на, на... на Мария частта как беше? Че... Аре се наляво. Аре се надясно. Еми, Мария, защото то нямаше вече... Кой не, кой го измисли? Еми, де да знам, им беше супер тъпо вече, каквото и да правя, каквото и да правя, каквото и... Както и... Виж сега. Аз преценям по възможности на човека, какво преценявам. Това ли казани, това ли са? Ама брат, това няма какво направи, представи да направи някакъв текст за Мария и тя, и тя да върви такта така и тя да прави. Ами, ама то и аз съм така, не мога да... Еми да. И аз бих бил така. В смисъл, просто трябваше да е нещо, което да е да е в фолче, да е, да си клати, дори нелепо да е аре сега наляво. Аре сега надясно. И той бичето отдолу подплатя. Имаше един, вътре записахме друг участник от къщата. Това беше трагично, че няма каза на име. По едно време човекът, който ни помагаше за песента, просто трябва лежа на бит с слушалките. И както записа, просто маха слушалките. Стави. Не, братле, това просто няма как да стане. И направо, беше не беше песента, той не участваше в проекта. Просто маха слушалките и вика, няма как да се случи. Аз също съм пробвал веднъж. Митака, нашия приятел Митко Бит, сме заведе в студиото и се опитах да пея. Повече няма пром. Да, не, ама не ти си се чул, ти поне си пробва, влезеш нещо в бит и това ние, аз до там не можах да стигна, пък ама и другите. Да, да. Не за всеки, да, определено. Ще ходиш на концерта на Криско. Да, ще го подкрепя. Добре, а за фаворит за спечелването на сезона, има ли смисъл да те питам или няма ясно? Няма никакъв смисъл, да. Давай, кажи се. Искам се да тържаме издъни, тук на Озерски. Е, чакай, бе, ма вие сте вътре и ти и Вес, така че... Има смисъл да те питам. Моя фаворит, откакто аз съм напуснал къщата, аз даже когато му стиснах ръката, му казах на финал, защото няма кога остане, това беше Жорката. И не съм имал никакви съмнения за това как ще се представя в игри и какво ще се случи. Жорката си е моя фаворит и аз лично държа и много искам, много би бил щастлив. Да спечели финала той, както и прекамвам всички от моята аудитория на финала да гласуват за Жоро. Благодаря ти, Дани. Много искам да видя Жоро победител. Ако се стигна там, ще се радвам с което. Аз междуто оценявам две носини подкрепи в момента от участниците до момента. Въстето ни беше на гости и ме каза за мене, дано не е било забуда, много ме зарадва, много оцених, също в момента и от Дани се случва. Така е. Нищо 10% от... 10-10. 10-10, който ги дае една генерация за F10-ката. Кажи сега, Дани, се пуснеш в All Stars, ако има. Това преди малко ми дойде. Велико, брат. Кой се на този точка ги помпа ги надъхва за остара? Ама брат, аз още като излязох им казах, хора, за това, което направих като съдържание и контент в цялото предаване целия сезон, всичко, което се изкоментира, няма как да не ме поканите в All Stars. Ама ти си се притеснил ли, че няма да бъдеш там? Изобщо... Ама не, то направо е, че е нелепо, ако не вляза в All Stars. Да, то направо, и... а ние ставим от тия хората само за All Stars. Представяш си All Stars, брат, вътре да влезе. Майко! Не, аз не си обещавам. Що, кой си представяш? Кой си представяш вътре? Велико. Кумбата задължително си представям вътре с него, супер много си вайбна. Защото ние се познаваме и в личния живот. Не сме най-добри приятели, но сме много добри познати и винаги си помагаме, ако има нещо. Чуваме се от време на време за някакви странични неща. Кумбата си представям, Марианов си представям, той също ми е много готин. Той каза, че не одобрява играта ми, но много ме харесва като човек и го разбирам. Да, беше на гости и го подкрепи, може всички да отидете, гледате подкаст с Марианов, беше много готин. Точно така, да. Марианов е готин, представям си. Първи сезон Сандев и Стева може би си представям. Анжела няма да я вземат. Тат Стол наречето. Това да не я вземат, тя е контент креатор, мейкър, защото се скара, ние няма да я вземат. Да, не, няма не да мисля, вземат. Че я вземат. Да, няма да я вземат. А той е нещастник? Жорката ли? Той е малко хозгав. Ако го спечели със сигурност, да. Иначе ако го спечели, иначе не знам. Нека такъв. Не, не, спрямо, ами не спрямо като съдържание. Да, съдържание. Аз замисля, по-малко ме изучат, ама аз съм бягах от повече неща. Така е. Не, че... Я кажи, чакай, аз изгубих мисълта вече в тази насока. Да, кога очакваш поне да е, защото ние говорим за тоя стар сценарий до ЕСА. Сезон 7, 8, 10. Нещо като, сега ще е четвърти сезон, ме се върти нещо като 6, 7 максимум. 6, 7. 6 е супер рано, брат.
Брат, ти от 7-8 сезон, аз съм с жена и дете на 3-4 години, брат. Дано живот и здраве. Да, именно, това говорим, че колко е нелепа тази тема. За едно е в игрите, дето е 6 сезон, къщата още не е завършил трети сезон, в смисъл. А те някои го говориха от втори сезон още. Сестрите и там всички го говорят от първи и втори сезон. Ти вот ли си? А, сестрите, между другото, това оно и малкото с големия венец. Как се казваше? Сестрите ли бе? Да. Е, Йоана и Елеонора ли? А, Елеонор, да. И те си ма плюха и те да са думкати двете. В, и те няма това, да ни дойдат на гости. И това беше са... дай ни уби подкаста с едно идване направо. Е така отрац. Аз събарям всичко, където отида тие, че добре сте дошли. Сте плюли? Ами на подкаста с Коцто изразяваха някакви мнения, дето не им влиза в работа, ама и тера са шибата. Ама нещо крайно ли или просто мнение? Не, да, защото ако е просто мнение, не се обижда, бе. Не, не, баш мнение, беше си някакво нарочване на хора да продължават да оправят това нещо. Много мразя, много съм намразил целият този сезон, целият стимул на хората това да стимулират всички други да ма хейтват. Което е супер глупаво, брат, защото който ме познава в личния живот, знае какъв човек съм. Оф, знаеш, бих те сравнил по хейт сега до някъде с Кралев от Игри на волята. Какво ще кажете? Чак така ли ви? Еми... Като хейт, не като образ характер, защото той е наистина... не... Той е много жалък, брат. Той е много жалък. Не, вижте, аз първо виждам как са го наквасили монтажно, са прекалили, но той се беше много пренавил и си живееше в негов свят. А и точно ти, който си много хейтван, трябва да влезеш в положение и да виждаш, че може и монтажно. Виж как го изсипа, виж. Не бе, ама за виж, за той, не, той сега в момента яде. Да, точно. Аз се оправдава, че те ме натискат. Е, брат, жалък е, смисъл, може да застанеш като някаква дуда там. Е, ще ми дадеш ли от храната? Не, трябва да ям храната и. Съгласен съм. Аз няма. Брат, ще си да гладен като куче, няма от тия сезон, ако кифаджия, ще я гладен, ще отида на битката, ще припадна, защото не съм ял, може ще отида на битката и няма да сдя. Ей, братле, ще ми дадеш ли да ям? Бе, бах ти жалки. Не, бе, може и да имаше има монтажно. Нелепи ситуации, да. Но имаше може и монтаж. Да е преекспонирано. Ние до някъде гледаме то да... То всичко е преекспонирано. Да, да. Точно затова не трябва да сме някакви крайни, ние точно където сме участвали в нещо. Ама, знаем, че всичко да, бе, може да знам, ама аз и другото, което е продукцията, имаше една обложка. Аз имам спор с Павката и с Ицака, им звъннах на балон. На балон, на една обложка, пише, и виждам се аз и пише лицемер. И това е пълна подкрепа на цялото това нещо, което се хейтва, да продължава отгоре да се сули. И звъня и викам, вие това нещо за кого правите? Как може да сложите на обложка при положение, че да, ние се борим с това цялото нещо и вие слагате и го подсилвате, че аз съм лицемер. И те, като добре ще го правим, сложиха лицемер в кавички. Та чак ли си правиш, брат? Кликбейт. И да, не знаеш как е по продукцията, брат. Знам, знам. Безпристрастно, ние знаехме. Те и Павката и Цака искат да си направят което е факт, смисъл, е съдържанието. Ние нали трябва да гледаме не като Павката и Цака, трябва да гледаме като процентина формата. Абсолютно, да. Абсолютно. Примерно ние... Няма да има очакване. Ние сега можем да сложим на заглавие с тебе как си наплюл някой и това ще се клика мега много. Е, кажеш, сложи го. Няма да сложим, това ще е нещо по-реалистично. Ще измислим какво да сложим. Що да, е... просто давам пример. Само че... Дей Слава, най халка Ставрия, брат, да кажеш, че съм говорил за него. Няма бе, няма бе. Че ми е писна да изобщо да се спомена това... Това пуси, брат. Защо не искам да го коментирам? Добре, искате ли да завършим каста позитивно, защото знам, че и двамата харесвате Павката и Цака, да ми кажете мнението си за тях като продуценти. Всеки да каже по три хубави думи за Павката и Цака. Така ли прозвуча? Аз бях... Айде да не се карате. Както чаще се сетих сега за винета на някакво стори. Айде, моето че, дай три думи. Mind blown, да. Хората нищо не видяха от тебе този сезон, по-на мишка си да знаеш. Дур, стига, по-на мишка да знаеш. Ето го заглавието. Хората нищо не видяха, пълна мишка си. Това е заглавие. Да, за Венета, да. За Павката и Цака. Иначе mind blown. Павката и Цака, много впечатлен съм от третия сезон, който направиха. Много яко измислено с тъмницата, много яки игри. Много бих се радвал, ако следващия сезон има такава голяма битка, каквато имахме ние първата, защото тя беше голяма. Имахме страшно много инстанции, страшно много постове. И да пребеш така една толкова хубава битка и голяма битка, да я пуснеш за 10-15 минути, много кофти. Да имаш най-голямата... Чакай, ние хубаво говорихме. А? Ние за хубаво говорихме. Да, не знам. Казвам по принцип, давам съвети, критика към това, че са изучили толкова малко. Страхотна битка. Много съм благодарен на Павката и на Ицака, че
са ме взели в сезона да участвам, имам страхотни емоции от този сезон. Някои хора не ги понасям, но някои от тях си ми остават приятели, надявам се завинаги и супер много се радвам, че си той в моя живот като приятел. Спря да говори за мерси, Дани. Да. Трябваше за папката и цяко на българите. Аз за тях казвам, да, аз да, обясних, че съм им благодарен наистина и ево за сезона. Продукцията е страшна, продължават да се развиват. Съм сигурен, че те биха могли да бъдат бъдещето на българския ентертеймент в България. На бърсия YouTube, реалити, контент. Абсолютно. Креатели. Абсолютно. Аз сам хубаво мога да кажа, той звучи като мазнене, така че го оставя за след това. Да, окей. Okay. Какво може да очакваме от финала, бе? Жорката да спечели, аз друго не очаквам. Ще стигне ли до там изобщо? Аз не мисля, че има някой, който тъй като в момента няма, като има номинации, отиват на битка. И да го номинират, обричат хората си. Тоест някой да го бие на битки. Тоест вътре няма кой да го бие. Единствено Ставрев има някакъв шанс за нещо. Евентуално. И Кико. Защото Кико е умен. Защото е спортист. Да, и е спортист. Не. Нулев. Е, аз вътре го виждам като конкуренция. Ами... защото тренира, бе. Добре, тренира. Единствено силата му е по-добра от твоята. В смисъл, на пъзел ли ще би, на нещо, което трябва да забързина ли ще би, за издръжливост ли ще би. Аре, той е дигнал издръжливостта, гледам го кой да бяга. Окей, съм конкурентен е, но смятам, че си по-добър от него, сигурно. Мерси. Надявам се, не съм гледал епизодите на татка, никой не ми ги праща за жалост. Предварително, виж как се чувствам специален, че някой трябва да ми ги праща. Надявам се да си на финал, надявам се, ако си на финал, да го спечелиш и да кажеш да не е номер едно. На микрофон. Между другото, е тук вече след като ти вече си отпаднал от епизодите, като отпаднеш, все още се говориш за теб и то преди ми от мене. Ами, ще видим нещо за напред. Да. Що предимно от тебе, бе, и другите хора го говорят. Аз говоря не, защото в момента, в който се тръгва, няма хубаво, да има. Да, хубаво, то няма вече какво да се говори, той отпадна, сега няма какво вече чак толкова дъвкът, но се споменаваш, аз с хубаво. Но това за напред, че се види. Да, най-вероятно все още си ме говорят сега напред в епизодите, пак споменавам моите име, защото няма... аз не виждам как мога да им изляза от устите на тия хора, което е много добре. Аз много се радвам. До края на сезона искам да съм споменавал. Всеки един брат, ма да ме нареждат. Няма проблем. Всеки един казвайте Даниел. Няма проблем. Оставил следа голяма. Така и трябва. Което е хубаво, да. Затова влязам. Чакаме да остави в следващия реалити формат. Точно е. Хубаво, завърших или няма да завършваме? Ще прецениш, ако... Дани, има ли нещо, което искаш да кажеш на хората на аудиторията? Благодаря на всеки един, който е гледал епизодите. Главно заради мене, заради продукцията като цяло. Съжалявам за грешното мнение, което се създаде за мене, наистина. Искрено се извинявам, ако съм разочаровал някой от аудиторията си или от близките си, че съм отпаднал на този етап от играта и не съм финалист. И обещавам, че ако вляза в друго реалити, ще дам 110% от себе си, за да го спечеля или поне да стигна до финал. Браво, Дани. Дани, чакаме те в друго реалити на мен. Наистина, не само защото сме си приятели, но наистина си ми интересен образ. Яко, благодаря ти. Благодаря. Я съм на това ми. Благодаря. Аз тук само се съгласявам и с двамата. Я последно кажете само за финала. Знае ли са нещо? Битка ли ще гледаме? Какво ще гледаме? Какво ще бъде някой? Може ли аз нямам никаква идея. Мисля, че има това, което казаха, ще има битки и гласуване. Всички в залата ще гласуват. Гласуването ще има тежест също и това зависи как се справя на битките. Добре. Еми хубаво, Дани, много ти благодарим за супер якия и искрен подкаст, който очаквахме, благодаря, че бъде. Еми може да съм понаплюнал някой в повече, ама това са заслужени, да са думката. Това ти е мнението. Абсолютно. Това е добре, мнението. Благодарим на всички, които са стигнали до тук. Оставете ни коментар, много е важно за нас вашето мнение, напишете ни за нас, за Дани, доволни ли сте, не сте ли, ще дойдете ли на финала да гледаме заедно и да се видим на къщата на инфлуенсърите и да се снимате с тях. Взе ли си билет? Съмнявам, да, аз съм, там съм. Яко. И оставяме ви линк на инстаграма на Дани долу в описанието и на канала му да го последвате. Благодарим ви отново, чао, до нови срещи.